Добро утро! Денят започва! Благодаря ви, че днес се събуждаме заедно. Аз съм Кристина Христова и днес заедно с Румен Йовчев, Иво Бързаков и Владимир Ковачев ще ви правим компания до 9. Какво сме ви приготвили в предаването заедно с редактора днес, Габриела Гаврилова, ще разберете след малко. Първо, с какви новини започва понеделник и новата работна седмица, ще разберем сега от Румен. Добро утро! Добро утро, Хриси, добро утро и на нашите зрители. 44 са заразените с COVID-19 за последното денонощие, при направени само 1249 PCR теста. Лошото обаче, че COVID-19 настъпва все повече в училищата в страната. До 20 септември около 500 ученици от 19 паралелки и 40 учители са поставени под карантина. Подробностите след малко в новините. Още малко статистика също ще направим обзора след малко, а в предаването по-късно ще говорим и с рези, и с лични лекари за това защо наистина в самото начало на новата учебна година, само седмица след началото на новата учебна година, има толкова много заразени и какво следва от тук нататък, дали пък трябва да се затегнат някои от мерките, които и без това са в сила днес. Хубав матч вчера между ЦСКА и Лудогорец. И какво друго, Иво? Ами, Веро е на първа позиция в първа лига. Благодаря. Ако това те задоволява, така като новина. ЦСКА и Лудогорец, да, изнесоха едно истинско зрелище на стадион Българска армия, което завърши 2-2. Много драма, много интрига в този матч и висока динамика на двубоя, но темите отново са извън терена, тъй като ЦСКА имат претенции срещу главния рефер Георги Кабаков. Защо и за какво са те? Какво отговориха от Лудогорец? Малко по-късно в спортната емисия. Можем ли да кажем, Влади, че вече есента си дойде, със есеното време, хладната утрин и малко по-топлилия ден? Не съвсем. Да, действително, утрото все още е доста хладно, но тази седмица предстои плавно, но съществено затопляне, с което температурите отново ще бъдат по-високи от обичайните за сезона, особено в петък, когато в отделни райони дневните стойности ще достигат и ще надхвърлят 30 градуса, така че ще става за планина, ще става за море. Подробностите в прогнозата. Е, това е едно дълго лято. Добре, хубава прогноза да се отчетава, въпреки че есента скоро ще дойде. Утре всъщност ще настъпи. Всъщност утре е астрономическата есен, да, благодаря ти. Утре, но лятото продължава като температури. Това започва малко късно, така че нормално е да продължи. Заслужаваме си го, нали? Точно така. Така, сега в началото на предаването от днес. Останете с нас, започваме. Как ще работят детските градини при случай на COVID и каква е готовността за дистанционна форма? Неучебен ден и тестове за персонала в 107 училище в София. Ще може ли да се осигури учебният процес и какви са притесненията на директора? Наживо от Гоце Делчев. Каква е ситуацията в болницата и кой ще поеме интензивното отделение, след като началника на реанимацията загуби битката с COVID? За ролята и независимостта на прокуратурата. Гост, кандидатът за член на ВСС Евгений Иванов. Икономическите параметри на кризата и ефектът от мерките. И още, колко губи бизнесът от сливането на почивни дни. Какво привлича младежите да избират екстремни места за селфита и как да спре опасната тенденция? Коментар на психолозите. Влади, продължаваме с това, с което загатнахме началото на нашето предаване, а именно равносметката от последните дни, свързана с COVID-19, нещо, което ще говорим и в днешното предаване с различни гледни точки. За съжаление, Гоце Делчев изгуби един от знаковите си лекари. COVID-19 отне живота на шефа на отделението по анестезиология в болницата, доктор Милан Първанов. Колегите на доктор Първанов разказват, че той е обичал работата си и е бил всеотдаен. Това беше човекът болница. Това беше човекът, който денонощно, ежеминутно спасяваше хората. Той не отказа на никой. Той не остави пациент. Той беше непрекъснат до хората. Неведнъж доктор Първанов е описвал ситуацията в Гоце Делчев като притеснителна. През септември в Гоце Делчевския край има ръст на заболели от COVID-19, а болницата често е претоварена и приема болни в тежко състояние. Аз се надявам хората от района да се стреснат малко да се оплашат, защото много малко, голям процент от хората не спазват мерките. Доста хора имат и контактни са и на положителни, така и се разхождат по града, смятат го, неглижират го този вирус.
С загубата на доктор Първанов, отделението по интензивно лечение в Гоце Делчев остава без анестезиолог и реаниматор. Колегите му се надяват спешно да бъдат взети мерки от ръководството на болницата, за да бъдат осигурени необходимите медицински кадри. Още за този случай, както и каква е ситуацията в болницата в Гоце Делчев, очаквайте след малко в предаването в пряко включване от Гоце Делчев. И политически акцент от вчера. ГЕРБ ще заложи в следващата си предизборна кампания между 50 и 100 милиона лева за малките населени места. Това обяви и премиера Бойко Борисов, който посети Велинградското село Грашево. С искане за нов път, жителите на село Грашево в Велинградско посрещнаха премиера Бойко Борисов. Знаете, бастион на ДПС, района на ДПС. Беше. Мечи Корито е пионер в идеята да се гласува за ГЕРБ. Първото в общината, което над 50%. Има си бройки, но над 50%, което подкрепи ГЕРБ, първото в общината. Община Велинград. Да. И машините, когато паркираха на края на Грашево тука и ни обърнаха гръб, господин премиер, направо се почувствам, извинявайте за метафора, когато ще използвам изтривалка за обувки. Премиерът Борисов инспектира новия път между Велинград и Грашево. Оказа се, че не са довършени 3 км до махалата Мечо Корито. Аз знам къде какво съм приел и затова минавам. Защото като го видя, като си ви представя, нали, как сте, по историите ще и знаем какво да правим иначе. Гледай сега, ние война водиме и на изборите един месец. После... Никой няма надпис, кой е отговор. Децата са на всички. Министър-председателя се поинтересува дали добавките към пенсиите, които държавата отпуска от август, са достигнали и до Грашево. А има ли пенсионери? Има. А взимате ли се по 50 лева? Да. Живи здрави. Трети месец подред. Да. Добре ли? Живи здрави. Да. Епа кажете едно добре. Да. Да видят къде отиват парите. Да отвикат къде билиарди. Къде са ми? Тук ги отесло хората. Те се виждат. Премиера коментира и протестите в София. Нека да дойдат да видят и да видим колко имат от Да България, от БСП, от Майя Манолова. Тук да дойдат и да видим където е войната, къде са между двете партии ГЕРБ и ДПС. И кметовете са само от тези две партии. И тук, нали виждаш, като говорят от името на народа, народно въстание, било народно въстание. Ние ти те са повече от протестиращите, само където са дошли тук да кажат за свършена работа, какво сме направили. И виж кои са идвали. Цветанов и Певски нищо не направили, това казват. Или може да са направили, не знам, но не се вижда. Борисов обеща да се върне във Велинградското село до 10 дни и разпореди на заместник министъра на регионалното развитие Николай Нанков да се оправи пътя до Мечо Корито, възможно най-бързо. А сега нека да погледнем и към данните, с които и започна Румен днешният обзор на темите по света и у нас. Нещо, което, за съжаление, отчитаме като статистика още в самото начало на новата учебна година, само след седмица, след като тя беше открита. Оказва се, че вече под карантина са над 500 ученици, 40 учители и общо 19 паралелки в цялата страна. Нещо, което казват, не е чак толкова необичайно и неочаквано, имайки предвид и разпространението на COVID-19. 19 и едно уточнение, че тези случаи едва ли са се заразили учителите и учениците в училище, по-скоро са привнесени от лятната ваканция, така че за момента мерките, които действат, са напълно достатъчни и няма да се въвеждат нови. И още малко от статистиката. Положителните тестове, които са си направили учениците до момента, са 26. 26 ученици с положителен тест за коронавирус. Някои от тях без симптоми, просто са си направили тестове, защото, например, им се е налагало пътуване или нещо друго. Но така или иначе, тази статистика очаква своите анализи, както, разбира се, и отговори на въпроси, които днес ще зададем в нашето студио, относно включително и носенето на маски. Трябва ли да има глобени? Задължително ли трябва да бъде в училище и в общите помещения. В началото на новата учебна година, знаете, около 300 ученици, т.е. техните деца, бяха заявили желание да се учат в дистанционна форма на обучение.
Оказва се, че вече седмица по-късно те са над 500. Над 500 ученици са заявили желание да учат от вкъщи, което, впрочем, никак не е лесно и като организация, както за родителите, така и за учителите. Но очевидно тази ситуация притеснява немалко семейства, които предпочитат по този начин да започне учебната година за тях. Още по тази тема, малко по-късно в нашето предаване, с отговори от РЗИ София, важни, що се отнася и до учителите и учениците, но и до детските градини, защото, знаете, уважаеми зрители, детските градини работят в такъв извънреден режим и там има доста въпросителни, които, надявам се, днес ще бъдат, на които днес ще дадем отговор. И на този фон екип от учени от университета в Питсбърг, ръководени от българин, са изолирали силно и ефективно антитяло, специфично срещу COVID-19. Резултатите от всички изпитания бяха оповестени от едно от най-реномираните научни списания, което публикува само обективни и значими за науката данни. Професор Димитър Димитров стои в основата на откритието. Продължава разработването на ваксини, вече те са над 30 в цял свят, така че светът е в очакване на такава ефективна ваксина срещу COVID-19, която да бъде използвана. Най-вероятно до година това ще се случи. И останалите новини ще погледнем към света. Съединените щати увериха, че санкциите на ООН срещу Иран отново влизат в сила от днес и заплашиха с последствия страните, които не ги спазват. Заявлението идва след антивирена едностранно от Вашингтон противоречива процедура без одобрението на останалите държави. Съединените щати приветстват връщането на всички прекратени по-рано санкции на ООН срещу Иран, водещия спонсор на тероризма и антисемитизма в света, се казва в изявление на американския държавен секретар Майк Помпео. Но на практика страната му остава сама в налагането на санкциите. Почти всички останали членове на Съвета за сигурност на ООН не подкрепят този механизъм. Върховният представител на Европейския съюз по външна политика Жозе Борел напомни, че Съединените щати нямат легитимни правомощия след едностранно им напускане на съвместния план за действия по ядрената програма на Иран. В самия Иран, където хората търпят последствията от продължителното ембарго и пандемията от COVID-19, хората приемат последните новини с месеца от тревога и примирение. За иранския народ вече е достатъчно трудно. Животът ни и така е труден, независимо дали санкциите ще бъдат наложени отново или не. Часове преди едностранното обявяване на санкциите от Вашингтон, командира на корпуса на Иранската революционна гвардия предупреди, че атаката срещу американски бази в Ирак в отговор на убийството на иранския генерал Касем Сулеймани в началото на годината ще бъде последвана от нови нападения. Ние ще вземем на прицел онези, които са замесени пряко или косвено в мъченическата смърт на нашия велик генерал Касем Сулеймани. По повод коментарите на американския президент, че отговора на подобна атака ще бъде хилядократно по-голям, Хусейн Салами увери, че никоя държава, включително Съединените щати, вече не може да наложи война на Иран. Трета жертва на урагана Янос ударил Гърция с проливни дъждове, наводнения и силни ветрове. Една жена продължава да е в неизвестност. Стихията помета островите в Йонийско море и Западен Пелопенес, след което се понесе към остров Крит. Третата жертва на редкия средиземноморски ураган в Гърция е мъж, открит по трухналия покрив на къщата му край град Кърдица. Едно от най-засегнатите населени места заедно с Фарсала. В същия район са и другите две жертви. Продължава издирването на жена в неизвестност от Кърдица. Проливните дъждове превърнаха в езеро една от най-големите равнини в Гърция. Само в района на Кърдица са наводнени 5000 домове. Кадри от града ни изпрати местната жителка и наша сънародничка Десислава Димитрова, която сподели видяното пред БНТ. Намирам се в центъра на град Кърдица. Всичко е потънало в кал и вода. Всички магазини са с много голями щети. Цял ден хората само чистят и мият. Извън града всичките ниви са потънали във вода и са станали като едно голямо блато. Памука на хората... загина. При дошла река причини сериозни щети и в Музаки. Аварийните служби са получили общо 2450 сигнала за блокирани хора, паднали дървета и отводняване на залети помещения. Премиерът Мицотакис ще посети зоната на бедствие през следващите дни. Той обеща икономическа помощ. Снощи стихията достигна Крит, където също има наводнени улици и магазини. Летният сезон е почти към края си, затова е време за равносметка. Според хотелиери и туроператори, именно българските туристи са тези, които спасиха летния сезон по нашето Черноморие. Благодарение на тях, част от хотелите в най-големия морски курорт, Слънчев бряг, не обявиха фалити, а вилите за гости не успяха да запълнят капацитета си на 100%.
На фона на пандемията от коронавирус, от туроператорския бранш все пак са доволни от сезон 2020. Невъзможността да се пътува в чужбина и ограниченията в гръцките курорти привлякоха най-вече българските и румънските туристи. Средностатическия български турист посещаваше малки семейни хотели, апартаменти и частни вили, които особено през месец август запълняемостта им беше на 100%, докато голяма част от големите all-inclusive хотели дори не отвориха врати през този сезон. Хотелите в Слънчев бряг, които основно разчитат на чуждестранен поток от туристи от Великобритания, Израел и Русия, признават, че първите месеци са работили на загуба. Около 80% е спада за всички чуждестранни пазари. В сравнение с миналата година загубите са към 60-70%. В същото време повечето хотели в Поморие са работили на пълен капацитет, но и тук сезонът е започнал чак в средата на юли. Липсваха туроператори, организираните туристи. Доволни сме, че се върнаха всичките нередовни гости. На 10 октомври на Южното Черноморие е планиран последният чартерен полет. Според данни на регионалната туристическа камара в Бургас, с 80% по-малко са чартерните полети за месец август в сравнение с миналата година. Предизвикателствата са много големи. Как ще успее този неработещ бизнес и ще успее ли да оцелее през идващия зимен сезон, да си покрие разходите, за да може евентуално да отвори врати през следващия сезон? Туроператори отчитат, че само 20% от отменените резервации през този летен сезон са прехвърлени за следващата година. Жители на родопското село Могилица повече от 20 години се борят, за да възстановят над 34 000 декара кооперативни гори. Те настояват за законодателни промени, които да им позволят да върнат собствеността си. В писмо до БНТ от потребителна кооперация Новак помолиха за съдействие по казуса. По темата работиха Зоя Велинова и кореспондента ни в Смолен Величка Петкова. Мехмедалин Бомбалов се бори за възстановяването на кооперативните гори в Могилица повече от 20 години. Превърнал е това в своя кауза. За собствеността на повече от 34 000 декара гори нямат официални документи. Затова настояват за законодателни промени. Без промяна на закона, без изменение и допълнение на закона, не е възможно да се възстановят горите. В Смолянска област са възстановени по-малко от една четвърт от ближащите на възстановяване. А не възстановените са над 1 500 000. Горите, които сме имали нашата фамилия, са внесени в кооперацията. И нямаме никакви документи, с които да докажем. И сега не ни ги връщат горите. Годишната пропусната полза е между 900 хиляди и милион на година. В официално становище до БНТ от Министерството на земеделието и горите отговориха, че кооперацията не се е възползвала от нито една от регламентираните в закона възможности за подаване на заявление за възстановяване в Общинската служба по земеделие. От Земеделското министерство смятат, че не са необходими законодателни промени. Членовете на кооперацията не приемат този отговор. Изпратили са жалба до европейските институции и се готвят за протести с искане за оставка на земеделския министър и цялото правителство. Време вече да погледнем и към социалните мрежи и всичко, което публикувахте и ви беше любопитно и интересно да коментирате. А иначе на нашата Facebook страница Деня започва БНТ. Може да ни намерите и разбира се да видите какво ви е интересно в днешното предаване като теми и гости и да задавате вашите въпроси. Габриела Гаврилова следи всичко, което ни пишете. Както ви казах, задавайте въпроси свързани с училищата и детските градини, организацията с COVID-19. Тук ще бъдат гости, както от представители от РЗИ, София, така и на лични лекари, така че е важно, ако имате нещо да питате, направете го сега. Започваме с нещо, което видяхме в групата Забелязано в Пловдив. Антуанета Петрова Павлова публикува ето тази снимка. Здравейте! Тези бездомни пчелички се търсят стопанин. Намират се в ЖК Тракия. Моля, ако някой пчелар има интерес да ми пише на лично съобщение, моля да споделите. И така наистина тази публикация да стигне и до повече хора. Та, който има интерес, разбира се, нека да се свържи с дамата, тя да каже къде се намират тези пчели, разбира се, да бъдат махнати оттам. Да не говорим, че ако това се намира в жилищен район, както очевидно се случва на дърво, би било и доста опасно да останат на това място.
Оставаме в Пловдив отново групата Забелязано в Пловдив. М. Христозов публикува ето тези снимки с коментар «Браво». Браво казваме и ние, защото виждате как едни съседи, очевидно, живещи в един блок, са решили да облагородят пространството около блока си и си строят беседка. Място, на което наистина могат да си почиват. Един добър пример, защо не, нямаме, за съжаление, толкова много такива, така че ви показваме този. Дано този пример да бъде последван и от други. Както виждате, и децата се забавляват, пък още повече, виждайки и тази снимка с българското знаме, малко и патриотизъм рано сутрин никак не е лоша идея. Корено сменяме настроенията и темите с нещо, което сега ще ви покажем. Отново в Пловдив, в групата Забелязано в Пловдив, Петър Кузмов. Бях забравил колко е хубаво да се разхождаш по брега на реката по това време. Тръгнала човека да се разхожда по брега на реката, но ето какво е видял. Купища, буклуци, основно фасове, изхвърлени именно от хора, които са предпочели това място за разходка, само че след себе си са останали и най-малко следи, очаквайки очевидно някой друг да почисти. Едно на ръка е, че това трябва да се случи, но друго е защо изобщо някой си го е позволил да постъпи по този начин. И сега към едно съобщение в ДКЦ, което е направило впечатление на Русена Молова в групата Забелязано в Пловдив. Според вас, кога трябва да се обръщаме към личните лекари, не е ли абсурдно? Снимката от трето ДКЦ, няма такава държава, пише тя. И ето и въпросната снимка. Важно, пациентите с симптоми на инфекция, температура, хрема, болка в гърлото, кашица, не влизат в кабинета. Контакт с лекаря само по телефона. С няколко удивителни. Да, имаше такава препоръка, особено в пиковите моменти на разпространението на COVID-19. Дали обаче сега това е редно да продължава да бъде така? Да, хубаво да се обадим, разбира се, на личните лекари, за да няма струпване пред кабинетите, но все пак един преглед също е наложителен. Още нещо сега ще ви покажем от Пловдив. Днес в общи линии сме се насочили към града, за да му обърнем особено внимание с всички сигнали, които сте публикували. Тодор Димов. 24 часа след подаване на сигнала до 112 резултат няма. Кичук Париж до Центъра за работа с деца срещу улица Христо Казанджиев, 20. Докато не стане беля, няма някой да обърне внимание. Ето какво е възмутило толкова много Тодор. Вижте това дърво, в какво състояние е наистина. Можете само да си представите колко малко му трябва наистина, за да падне и най-малкото да причини щети. Така че и ние обръщаме внимание, нека да бъде изрязано от институциите, защото особено сега, когато сме в такъв сезон на валежи, може да се случат големи инциденти. Ето и клипа, който той е публикувал. Сега нещо забавно. Като си говорим за мерките в училище, които взимат местните власти у нас, а и учениците, сега ви показвам един пример от Китай. Клипа не е нов, между другото. Но сега придоби отново голяма популярност в Фейсбук. Ето за каква дисциплина става дума. Така, ето че може и най-малките да се научат на това как да спазват всички мерки за безопасност. Съвсем за кратко ще погледнем и към ето този естествен фонтан в Плевен, както се пише така иронично. Очевидно е избила вода, докато се полива градската градина и виждате, че околното пространство си е потънало в вода. Толкова от социалните мрежи. Пишете ни, подавайте вашите сигнали. Нашите репортери проверяват всичко, за което се вълнувате и което смятате, че трябва да бъде проверено от репортерите на БНТ. Всъщност ние продължаваме с спорт и с една добра новина, защото русенец, оказва се, покорява рекорди и дори с благотворителни каузи, с плуване. Теодор Цветков атакува най-доброто постижение в света за най-дълго плуване в езеро, изминавайки 220 км за 84 часа в езерото Липник, край Николаево, за да подпомогне създаването на образователна платформа за деца с увреждания. Повече за рекорда. Каузата на Теодор и брат му Валентин, както и какви трудности са срещали при реализирането им, вижте в репортажа на Андрей Кючуков и оператора Светослав Шаламанов. 25-годишният Теодор Цветков редува 6 часа плуване с 6 часа почивка и рехабилитация всяко делнощие през последната седмица. Доказах на себе си, че мога да плувам 12 часа
на ден. Като щупихме рекорда за най-дълго плуване в езеро. А след джегите в началото на миналата седмица идва рязко застудяване и силен вятър, които създават допълнителни трудности на Теодор. Най-трудно беше течението, духа вятър, голямо вълнение, но не се предавахме. Даже и студено и вятър, влизахме в водата, плувахме. Все пак той има и помощник в лицето на Мариан Гьоков, който е близо до него през цялото време. Насочвам го с каяка на къде да плува. Горе-долу се опитваме да държим една линия. Когато има нужда от нещо, му асистирам, като му подавам вода, храна. Паралелно с това, братът-близнак на Теодор Валентин пробягва 280 км. Почнах на лесопарка да бягам, обаче има много голяма денивилация и оттам натоварих твърде много колената си. И брат ми, русенски бегач, им посъветваха да продължа с бягането си в Русе, в парка на младеща. А инициативата на двамата брата е с благотворителна цел. Каузата е за изграждане на онлайн интерактивна платформа, която ще подпомага много деца и хора в неравностойно положение. Тези деца заслужават равен старт, имат право да получават еднакво образование като всички останали. Това не е първата подобна кауза, в която те се включват. Теодор подпомогна лечението на хора с онкологични заболявания, като преплува 30 езера през миналата година, а през 2018 година влезе в рекордите на Гинес за най-бързо преплуване на 10 км в езеро с една ръка в помощ на изграждането на водно-рехабилитационен център за деца с двигателни увреждания в Русе. Както знаете от новините по света и у нас, а и по-рано ви казах, поредна жертва на COVID-19, още един лекар загуби битката с коварния вирус. Това е доктор Милан Първанов, началник на отделението по анестезиология и интензивно лечение в болница Иван Скендеров в Гоце Делчев, но повече сега от Антония Сокалинска. Добро утро, Тони. Здравей, Хариси. Доктор Първан Миланов е поредната жертва на COVID-19. Поредната жертва на COVID-19 у нас. Загубата наистина е голяма за неговите колеги, а тази сутрин с нас е доктор, медицинската сестра Надежда Костова. Здравейте. Здравейте. Така, вие какво може да ни кажете за професионалиста и човека доктор Първанов? Единствено и само хубави неща. Доктор Първанов беше най-всеотдайният човек, който познавах. Доктор Първанов беше един от топ анестезиолозите и вчера и днес пак казвам, че е изключително трудно да се говори в минало време вече за този човек. Той спасяваше денонощно, той работеше денонощно, той работеше безотказно. Той от първия момент беше на първа линия с COVID. Той не се изплаши. За съжаление обаче от това си отиде. През последните месеци той е бил изключително натоварен, тъй като инфекциозното отделение на болницата е претоварено през всичките седмици напоследък. Инфекциозно и вътрешно отделение от един месец и неврология са COVID. Наистина, тук район е изключително много заразен. Претоварен беше един път той реаниматор, един път анестезиолог за цялата болница. Района е голям, операции много, болни много. 4 общини. 70 хиляди. Около 70 хиляди. Той беше непрекъснато постоянно. Да, идваха колеги, които му помагаха, но той беше стоджера на тая болница. А без него ще се справят, справили болницата така чисто кадрово? Има ли кой да замени доктор Първанов? Аз не съм човека, който може да каже дали ще се справи кадрово. Доктор Първанов със сигурност няма да бъде заменен. Да, казва, че незаменими хора няма, но има незабравими хора. Той ще остане един от тях. Не знам, това вече са решения на управителния съвет, на общините. Не мога да кажа, но знам, че ще бъде изключително трудно за всички нас, а и за пациентите. Благодаря ви много, че се отзивахте тази сутрин и дойдохте. Ние водството на болницата, за да разберем каква е ситуацията точно в отделението. Има ли достатъчно кадри и какво ще предприемат за напред? Съболезнования за близките и семейството на загиналия лекар. Благодаря ти, Тони. Съзнаваме колко е трудно и за неговите колеги да говорят в този един момент. Съболезнования за огромната загуба. Как ще работят детските градини при случай на COVID и каква е готовността за дистанционна форма? Неучебен ден и тестове за персонала в 107 училище в София.
ще може ли да се осигури учебният процес и какви са притесненията на директора. Наживо от Гоце Делчев. Каква е ситуацията в болницата и кой ще поеме интензивното отделение, след като началника на реанимацията загуби битката с COVID? За ролята и независимостта на прокуратурата. Гост – кандидатът за член на ВСС Евгений Иванов. Икономическите параметри на кризата и ефектът от мерките. И още – колко губи бизнесът от сливането на почивни дни. Какво привлича младежите да избират екстремни места за селфита и как да спре опасната тенденция? Коментар на психолозите. Откриваме темата сега, която е една от основните в днешното ни предаване, свързана с COVID-19 в училищата и детските градини. И в 107 основно училище в София са с променени занятия заради положителни тестове на коронавирус на учител. Днес, въпреки че е учебен ден, занятия в училището няма да има. Как ще се организира учебния процес, ще разберем сега от Боряна Черганова. Добро утро, Боряна! Добро утро, Хриси. Една наистина много бурна седмица се очерта за всички училища с положителни проби за коронавирус на педагогически персонал. Такова е положението и в 107 училище тук в Лозенец. Добро утро, казвам на Данко Калапиш, директор на 107 училище, с подробности как ще протичат занятията днес, след като бяха открити три положителни учителя с положителна проба за коронавирус. Добро утро. Добро утро. И успешна седмица на вас и на вашите зрители. Днес учебен процес в училището няма да има, поради необходимостта 48 часа след дезинфекцията помещенията да останат карантинирани и затворени. В обедния пояс ще проведем тестове на целия педагогически персонал за спокойствие на деца, родители и, разбира се, колегията. Днес занимания ще има предимно в електронна среда. Всеки класен ръководител ще прецени по какъв начин да организира деня на своя клас. Като деня няма да бъде учебен, т.е. ще бъде занимания с развлекателен характер. Как дезинфекцирахте цялата сграда? Всъщност как протече дезинфекцията? Всъщност това се случи в събота. В събота, когато бях тук дежурен, по съвсем друг повод, тъй като има майстори, полиране на мозайка, се оказа, че се налага спешна дезинфекция, тъй като има открити случаи на коронавирус, положителни тестове, и незабавно се свързах с специална дезинфекцираща фирма, която още в рамките на деня, за да не губим дни и часове за затваряне на помещението, още в събота бе извършена дезинфекцията и днес на обяд изтича 48 часа, време в което помещенията трябва да останат карантинирани, за да могат да се ползват от ученици. Към момента три са положителните проби на ваши колеги. Как разбрахте за тях, че са болни? Да, три проби са. Първата проба излезе на 17-ти. От 15 септември имам двама колеги, които са в отпуск по болест, с леко неразположение, и за сигурност на колеги и на деца останаха вкъщи. На 17 септември бях информиран от първия колега, че е с положителен тест. На 19 септември в събота ме информира и втория и третия колега, като само третия колега е бил контактен с ученици, което налага карантинирането на 4 от нашите паралелки. Тези 4 паралелки ще учат в следващите 14 дни от вкъщи, така ли е? Точно така. Следващите 14 дни минаваме на познатия за всички ни онлайн режим на работа. При нас е проигран. Смятам, че и колеги, и деца знаят какво правят. Въпрос на техническо време, тъй като не очаквахме толкова бързо да преминем, днес да се настроят класни стаи, за да може живот и здраве от сряда да бъдат използвани активно класните стаи на всички ученици и класове. Колко теста ще бъдат направени днес на педагогическия персонал и на учителите? Ще бъде тестван целият състав на училището, и педагози, и непедагози, около 67-8 теста са. А кой поема разходите за тези тестове? Към настоящия момент разходите се поемат от бюджета на училището. Ще бъдат правени на метода PCR, но ще бъдат правени на така наречените пулове, пул от 5 човека, който, ако някой от пуловете се окаже позитивен, ще се прави втори PCR тест, индивидуален на всеки човек. Учениците как ще действат от тук нататък, ако се окаже, че някой има леки симптоми? Трябва ли да си направят тестове родителите? Ако ученик прояви симптоми, незабавно трябва да се свържи с своя личен лекар. Личният лекар преценява и решава как точно да действат. Това са инструкциите, които получих от епидемиолозите от здравната инспекция.
А какво се случва с децата, които ще дойдат от сряда най-вероятно на училище? Ще носят ли маски? Има ли вече указания от РЗИ за глоби, ако децата не носят маски? Надявам се, че глобите няма да бъдат реализирани. Има, носи се в пространството едно така напрежение сред колегията, че ще има глоби. В крайна сметка считам, че отговорността е лична на всеки родител дали ще подсигури маски. Редно е в общите части да има маски, особено когато пък наистина крие опасност такава зараза. Смятам, че от сряда живот и здраве да бъде ще продължи нормален учебен процес за всички ученици в училището, които са тук, а на 2 октомври трябва да се завърнат и карантинираните паралелки. А вие съгласни ли сте да поемете отговорността за децата, които не носят маски в училище в общите помещения? Категорично аз не мога да поема тази отговорност, въпреки че аз осъществявам непрекъснат контрол. Считам, че при нас ние нямаме този проблем, но не е и редно отговорността да се носи персонално и еднолично от директора на учебното заведение, защото няма как за това, че родителя отказва да детето му да носи маска, да поемам аз тази отговорност. Така, какво ще се случи с децата, които 14 дни ще бъдат под карантина? На 2 октомври казахте, че ще се върнат при положителен случай в някои от тези класове. Те си остават още 14 дни под карантина, ако не дай Боже дадат положителен случай. За останалите деца карантината не се продължава, тъй като през изминалите 48 часа от този контакт те няма да са били контактни помежду си. В този случай вероятно ще бъдат карантинирани само най-близките на детето, т.е. семейството и домашната среда, в която живее. Как ще повлияе на учебния процес това накъсване в момента на работата и онлайн обучението? Знаем, наистина последния срок беше онлайн, но сега всички искат да започнат отново физически да се връщат на училище. Ние също искаме да сме само физически, да не превключваме в онлайн, но то е неминуемо. Всеки от нас има готовност да превключи в така бърз срок към онлайн обучение. Създали сме си план за действие. Наистина плана за действие го планирахме до към началото на октомври да имаме тази готовност и поради тази причина днес ще се извършва точно тази техническа настройка на класни стаи, продухване, както казвам, на връзката с учениците, за да няма проблем от сряда да започнат. Да, малко ще е натоварващо, не съм убеден, че интернет връзка ще издържи, защото ще се случва тук от училище, не от домовете на колегите, но смятам, че с общи усилия и деца и колеги ще се справим. Моите от колеги тук са доста сериозни преподаватели с опит, така че вярвам, че ще успеят да се справят. Имате ли обаче готовност цялото училище да започне онлайн обучение в евентуален момент? Не изключвам и този вариант, защото не зная какви ще бъдат резултатите от тестването на колегията. Ако се наложи, минаваме отново на варианта такъв режим в къщи обучение. Проблем ще бъдат само учениците от първи клас, но при тях хубавото е, че при нас са в отделна сграда, т.е. те може, ако колегите от първи клас, дай Боже, да бъдат отрицателни всички, но ако имаме положителни, но в съседната сграда при първолаците нямаме положителни тестове, то няма да се налага те да бъдат изведени в онлайн режим и те ще си учат тук, а пък останалите, които се налага, ще минат на домашен режим на обучение. Благодаря ви много, уважаеми зрители. Разбрахте, над близо 60 човека ще бъдат тествани днес по обяд. Училището ще може да отвори врати след изтичане на 48 часа от обеззаразяването на сградата. От сряда пък ще се възстановят нормалните часове на всички останали класове извън тези 4 паралелки, които са под карантина до 2 октомври. Благодаря ти, Боряна. Чухме мнението на един директор на училище, в което все пак още в първата седмица новата учебна година има проблем с COVID-19. След малко продължаваме тази тема с коментара на РЗИ и на лични лекари. Сега обаче към един инцидент, за съжаление, с фатален край. След опит за екстремно селфи, момче на 19 години загина край жп линията в столичния квартал Дружба. Младежът беше ударен от волтова дъга. След този инцидент поставяме отново темата за модата, риска и капаниите, в които попадат младежите, в опит да бъдат интересни в социалните мрежи и да направят един добър кадър, който очевидно и в този случай се оказа фатален. Ще коментираме сега това с психолога Инна Антонова. Добро утро. Добро утро. До кога ще се поема подобен риск за една снимка?
Винаги, докато има социални мрежи и докато децата ни живеят в тях, докато тяхната действителност е това да се сравняват и доказват, защото възрастта, в която се случват тези инциденти, ги е имало и на времето подобни. Разбира се, не е имало социални мрежи и такива лесни достъпи. Но в крайна сметка това огласяване, не мислим ли, че пък води до това те да се сравняват и да искат отново да направят нещо опасно за живота си. За мен е много неприятно, разбира се, да коментирам такива случаи, но в крайна сметка децата ни са търсещи. Това те да намерят начин да са над останалите, да се отличат, да бъдат индивидуалисти, е нормална детска и черта на подрастващите хора. Но така или иначе, как социалните мрежи изграждат тази паралелна реалност, а е включително медиите, както вие сама казахте. Сега надявам се, че този разговор ще бъде полезен, а няма да даде лоша идея на някое дете. С предупреждение го говорим така или иначе. Но къде и кога се размиват границите в социалните мрежи? Как се изгражда тази паралелна реалност, където няма опасности, няма трудности, всичко е един лайк? При среща с действителността, тези подрастващи хора, които вече искат да бъдат възрастни, но всъщност нямат все още критично домислене, те оформят едни собствени критерии. За съжаление, ние родителите, ако си мислим, че можем да им привнесем нещо с готовия си опит и лекциите си, не, няма да стане. Те ще се срещат винаги с предизвикателствата, ще трябва да минат своя път, да направят своите грешки, но някакси, може би, на времето е имало един друг тип възпитание. Тогава, когато не е имало толкова много социални мрежи, толкова много интернет в главите на децата, когато е имало поучителните истории, когато е имало нещо интересно за правене извън мрежите, което ги е нямало, разбира се, тогава. Сега в момента размиването на действителността и на социалната мрежа, това, което тя създава като илюзия за действителност, при децата е нормално. Няма как, когато се прибере вкъщи едно дете и завари родителите си да ровят във Фейсбук и да търсят нещо интересно във Фейсбук, това дете да се обърне към книжката или да се обърне към историите. Личния пример, казвате. Разбира се, личния пример от една страна. От друга страна, ние не можем чисто лекционно да им предаваме на тези деца опит. Не прави така, защото може да се случи това. А какво да направим? Виждаме, че има проблем. Детето е постоянно в социалната мрежа. Как да реагираме? Може би трябва да намерим някаква форма на интереси, които това дете трябва да развива от малко, а не да му връчваме телефона, за да може да се отървем от него. Нали, разкарай се от тук, защото аз трябва да си ровя във Фейсбука и ти ми пречеш. Това е принципа на съвременното родителство. А ако ние успеем да предадем на децата това, че социалните мрежи и лайковете не са водещото, и там вече ще намерим границата между истинския живия живот и живота в социалните мрежи. За съжаление, превръщаме децата си в аватари. Ние ги превръщаме в снимки, като тези деца почват да следват разни звезди, които са перфектно изглеждащи, но всъщност не правят сметка, че тези звезди не си правят селфи. Цял екип седи зад тях и ако едно опасно селфи, може дори да е монтаж при някои от известните, при тях има вече опасност за живота им. Но тук опасността от това да се случи нещо фатално трябва да бъде предадена по някакъв начин чрез опитности. И ако децата ни са търсачи на адреналин, ние трябва да им осигурим този адреналин под някаква форма, която би била задоволителна за тях. И сега, колкото и да звуча архаично, едно време е имало някакви занимания, в които децата са ходили на някакви състезателни форми на доказване на някакви способности и знания. В днешно време няма. Единственото, което им остава на дечицата, е да правят такива щуроти, от които трябва да излезат готини. Но ако ние успеем по някакъв начин, и пак казвам, не в къщи се случват всичките неща, случват се и в училищата, и там, където педагозите имат доверието на децата. Ние успеем да им предадем това, че те и могат да бъдат различни в едно много по-добро начинание и че живота им не си заслужава да бъде рискуван заради една готина снимка. Това някакси ще направи паралела да разберат децата, че живия живота е нещото, което трябва да гонят като постижение. Да, но и това, което вие казахте, що се отнася до средата, включително и в училище, а и приятелите. Рискът и по-скоро страхът от социално изключване. Аз ако не рискувам, ако нямам хубави селфита, ако не публикувам интересни коментари и прочие, тогава ще ми изолират. Не мислят и повечето тинейджери по този начин.
Да, естествено, нормално е да мислят така, нормално е децата ни да постъпват глупаво, нормално е да правят грешки, но ако ние създадем в тях от по-ранна възраст едно критично мислене, ако те разберат последствията от действията си, ако те имат някакъв дори теоретичен опит, като в училищата напоследък на мен много ми харесва това, че отиват специалисти и ги запознават с последствията от взимане на опиати. Това е нещо, което децата вече имат информираното съгласие да поемат по даден път, осъзнавайки последствията, или всъщност да се предпазят от дадения път, което е нашата цел със сигурност. Тогава това да бъдат изключени, може пък да се окаже да са по-готини, защото са различни. Защото са изключения. Да, защото са изключения. Това е нещото, към което според мен трябва да се стремим. Но пак казвам, то не може да бъде с забрани, то не може да бъде с наставление, то не може да бъде с изолация. Тези деца трябва да направят грешки. И по-добре тези грешки да са в формата на това те да опитат нещо под менторството на възрастни, отколкото те да тръгнат по собствения си път и да търсят нещо различно да направят, за да бъдат ярката звезда в мрежата. COVID-19, изолацията, оставането за дълго време в къщи, липсата на контакт реален с връстници, отрази ли се по някакъв начин? Не мисля, те не излезаха от социалните мрежи нито преди, нито след карантинния период и децата дотолкова, доколкото умряха от скука, в преносния смисъл, разбира се, започнаха ли да измислят повече щуроти, аз не мисля. Децата са си същите. Това, че обстановката се е променила, те са много бързо адаптивни и не мисля, че кой знае от какво значение, но пък за родителите е от огромно значение, защото аз слушах моите приятели как ми обясняваха, че няма с какво да си забавлявам децата. Не, просто ти за първ път... Да, за първ път... Предложете ни какво да правим вкъщи. Супер! И когато за първ път прекарваш време с детето си, то имаше някакъв вид с едно време в мрежите, спрямо интернета, открих, че имам брат и родители, нали? Точно същото се случи в карантинния период. Когато нямаш навика да прекарваш време с тези малки човечета, нормално ти да ги откриеш, че съществуват и да се чудиш какво да ги правиш. Но това са нашите деца. Ние сме минали по тяхния път. Аз никак си не харесвам това, когато родителите се обърнат и кажат, аз на твоята възраст не правих така. Да, верно е, не правиш така, правиш по-големи глупости, нали? Имало е ходения по язовири, неконтролирани едно време и други такива неща. Да, всичко с времето си, както се казва, да. С поколенията. И на финала на нашия разговор, нека да завършим с това, с което започнахме всъщност, този риск, който поемат. Има ли дете, тинейджер, изобщо човек, който е най-уязвим? Има ли застрахован? Никога няма да направи моето дете подобно нещо. Много е сложно да се каже, защото ние не знаем децата до какви изводи могат да стигнат пак поради липсата на причинно-следствено и критично мислене. Тези деца, които изведнъж решават от... Извинявам се, но така ги наричат учениците от смотани да станат готини, са най-склонни да направят някаква такава критична глупост, която да струва живота им. И това е нещото, което ние трябва да следим. Ако детето ни се чувства някак си изолирано от групата, аутсайдер, ние трябва да направим всичко възможно то да изпъкне с позитивните си качества. Да, то може би няма да стане най-добрия футболист на планетата, но може пък да може да рисува или да пее. Там вече търсим талантите на детето тогава, когато го видим, че той е изолирано от групата. И ето това той може да публикува в социалната мрежа, за да изпъкне по друг начин. Дай Боже, дай Боже, да. Добре, благодаря ви много за този коментар. Наистина, нека да обръщаме повече внимание на децата си. В крайна сметка, може би всичко се корени именно в това. А сега към тема, която седим в последните месеци. Замърсяването на Варненското езеро с отпадъчните води на района Спарухово е преустановено. Аварията вече отстранена и е положен новия тръбопровод. Дейността на съоръжението е възстановена и водите се отвеждат до пречиствателната станция. Петър Дойкински проследи ремонтните дейности от началото до момента и сега ще ни разкаже за тях. Добро утро! Добро утро от брега на Варненското езеро. Новият тръбопровод вече е поставен. Той се намира на около 25-30 метра западно от ето тази купчина със земна маса, която виждате в момента. Но предстои още много работа пред екипите, за да бъде завършен проектът окончателно. Какво предстои? Новият тръбопровод трябва да бъде поставен в специално прокопана траншея. Така той ще бъде вкопан под морското равнище. Това е следващата трудна задача, която трябва
трябва да се справят екипите, които извършват ремонтните дейности, но за тях ще разговаряме след малко. Каква е хронологията на този проблем за Варна? Тръбопроводът за отпадъчни води на район Аспарухово е изграден от гръцка фирма с договор с Екоминистерството. Той е въведен в експлоатация през 2011 година с 8 години гаранционен срок. По план е трябвало да бъде вкопан под морското равнище. През 2012 година Министерството на околната среда и водите го предоставя за управление на ВИК Варна, а водното дружество го предоставя след това на община Варна. Аварията на тръбопровода е установена през миналата година, но ремонтът започва едва през месец май тази година. За всичко важно около въпросният ремонт ще разговаряме в следващите минути с Христо Иванов, заместник кмет на община Варна. Добро утро, господин Иванов. Разкажете ни какво беше свършено до момента от ремонтните дейности и какво предстои още за да бъде финализиран проектът. След започване на ремонтните дейности бяха извършени съответните демонтажни дейности на аварировата част от тръбопровода. В частта на фарватера бяха доставени нови тръби, заварени на тях съответно фланци, бяха извършени съответните заварки на тръбите и отлети утежнители, бяха направени изпитания. Започна и прокопаването на траншеята извън участъка на фарватера, което вече е направено. И към днешна дата, всъщност, след като държавно предприятие Пристанищна инфраструктура направи прокопаването във връзка с удълбочаването на канал 1 и канал 2, беше положен тръбопровода на около 20-25 метра западно от траншеята, която ще бъде прокопана, за да може да се възстанови експлоатационното състояние на каналната помпена станция и да се претласкват отпадъчните води към пречиствателна станция Варна. Изливането на отпадъчните води вече е спряно, но сега тръбопроводът къде е разположен? На морското дъно или вече под него, защото има опасност да бъде отново разкъсан от някой преминаващ плавателен съд? Знаем, Варненското езеро, коработрафикът е особено интензивен. Тръбопроводът в момента е положен на нивото, което беше достигнато във връзка с удълбочаването на канал 1 и канал 2 на Варненското езеро. Т.е. той в момента е на по-ниско ниво, значително от преминаването на нивото, на което преминават корабите, така че към днешна дата няма опасност от скъсване на тръбопровода. А кога се очаква да приключи ремонтът изцяло и тръбопроводът да бъде разположен във въпросната траншея, която предстои да прокопаете? Започват вече дейностите по прокопаване на траншеята. Знаете, че работата в морски условия има много особености, съобразява се с времето, съобразява се с трафика. Благодаря на морска администрация и на държавно предприятие Пристанищна инфраструктура за доброто взаимодействие и добрата координация, която имаме помежду си, за да може дейността да продължава, естествено при съобразяване на всички тези факти и обстоятелствата, които казах. Нека да уточним, че по време на аварията на тръбопровода той е бил в гаранционен срок. Община Варна заведе ли вече дело срещу гръцката фирма и как ще защитите интересите си? Периода, в който е извършена аварията, е в гаранционния срок. Община Варна, като собственик на тръбопровода, предприе съответните дейности да уведоми изпълнителя, фирмата Сфериност Гърция, за възникналия проблем, да ги поканим на среща. Те не реагираха. Поради тази причина ние и чакахме приключването на гаранционния срок, който беше на 6.12. Веднага се предприеха действия за направата на проекти за възстановяване на тръбопровода, след което след сключването на договорите с фирмите и изпълнители, осигуряване на финансовите средства, отново уведомихме фирмата гръцката за това, че започваме съответните възстановителни дейности и бяха поканени да приведат по сметка на общината сумата, която е необходима за ремонта, 1 300 000 лева. Те отново не реагираха. В момента, след изпълнението на съответните строителни дейности, окомплектоване на документацията и въвеждането в експлоатация и формирането на окончателната стойност на обекта, дело срещу фирмата изпълнител ще бъде заведено.
Добре, благодаря за този разговор. Ние ще продължаваме да следим ремонта. Както чухте вече, има още един финален етап, за да бъде окончателно приключен. Този тръбопровод, който вече е положен, трябва да бъде вкопан още няколко метра под морското равнище. Така няма да има никаква опасност той да бъде разкъсан от преминаващ плавателен съд, както каза и господин Иванов. Това е за сега от Варна. Добре, благодаря ти, Петър. Разбира се, надяваме се, че този проблем вече наистина е трайно решен. Продължаваме след секунди с разговор в студиото. И така, както вече стана дума, трудно начало на новата учебна година с доста заразени учители, ученици, т.е. и поставени под карантина. Затова и бройката е такава в момента. Нужни ли са още мерки, а и спазват ли са тези, които са въведени? Защо говорим за тези случаи? Затова в следващите минути ще разговаряме с доктор Георги Миндов, председател на Дружеството на Софийските общопрактикуващи лекари. Добро утро! Добро утро! И доктор Ирина Гайтаневска, началник на отдел епидемиология, контрол на заразните болести в РЗИ и София. Здравейте! Добро утро! Та каква е причината наистина още първите дни, началото на учебната година, да си говорим в момента за толкова много случаи? Като лекар, вие личен лекар, какво бихте казали? Много случаи, да. Заразени, т.е. на положителни проби COVID-19. Просто сред учителите, доколкото знам, не сред учениците. Да. Имам информация, заразяването станало преди началото на учебната година, така че просто съвпадение. Не мисля, че има някакъв бут. Очаквано ли беше, имайки предвид и наистина подготовката и преди това спазването или не спазването на мерките и сега влизане в училище, разбира се. Така, мерките всеки спазва според указанията на здравните власти, тъй като те са били от 1 септември, доколкото знам, започват да посещават училище, контактували са повече колеги помежду си, не са контактували с ученици. Не може да смятаме, че има връзка с епидемичния процес, има връзка с децата. Всъщност, колежката да кажа, като епидемиолог, аз не съм епидемиолог, но все пак това е важно да се знае. Те са от 1 септември са присъствани в училищата. Контрол, има ли контрол в момента? Всичко под контрол ли, така да кажем? Контрол има. Ежедневен и постоянен. Нека да кажа, че това по отношение на броя на случаите, първо не са чак толкова много. Говоря за територията на град София, разбира се. Можем да говорим за изтеклата седмица, наблюденията ни от началото на учебната година, че това са внесени случаи. Не можем да говорим на този етап, че става въпрос за разпространение вътре в самите училища или класовете. Както колегата сподели в началото, учителите в началото са имали необходимост от организация на учебния процес. Те са започнали да се събират малко по-утрано. Получили са инструкциите на Министерство на образованието, Министерство на здравеопазването и съгласно тях са създали една доста добра организация по отношение на спазване на мерките, доколкото им е възможно, разбира се. Със сигурност след изтичане на първата седмица ние събираме информация, анализираме какво се е случило. И разбира се, тези мерки ще бъдат обсъдени и ако има нужда, това е процес, ще бъдат променени някои от нещата, за да може да бъде всичко спазено и да бъде всичко под контрол, както вие казвате. Още преди началото на новата учебна година, а и миналата седмица вече с първи училищен звънец, се появиха настроения за и против маските в училище. Кога са задължителни, кога не са задължителни, за кого са задължителни? Нека още веднъж да го кажем. Ами то е казано и е разписано. Разбира се, има много за и много против носенето на маските. Няма как децата, малките особено, по време на час да бъдат с маска. Има моменти, в които това е абсолютно невъзможно. Виждате, че ние в момента сме без маски. Истината е, че освен самите учители, особено на малките деца, много разчитаме и на родителите. Това е процес, който трябва непрекъснато да бъде обяснявано, непрекъснато да бъде
разяснявано защо и кога и как да бъдат носени маските. Но в общите помещения, в коридорите? В общите помещения, там е задължително носенето на маски и децата трябва да бъдат подсещани. Нали разбирате, става въпрос, особено за малките деца. Те знаят и им казано име, но просто забравят. Като казвам обаче задължително, веднага възниква въпроса и за глобите. Ще бъдат ли глобявани директорите на училища за неносене на маски, било от учители, било от деца? По отношение на санкциите, аз не знам защо веднага започваме да говорим за негатива и за финансовата така глоба и това е най-лесното. Защото което като има задължение, има и наказание, ако не се спазва обикновено. Разбира се, че е така. Това е най-лесното, което може да се направи. Със сигурност, ако някъде има установени груби нарушения, това е в нашите права, ние можем да го направим. По-скоро ми се иска да отделим повече внимание на методичната помощ и на това какво още следва и можем да направим по отношение на предпазването на децата, на учителите. Разбира се, че може да се направят санкции. Това е в нашите права и ние можем. Защото чухме в нашия ефир един директор, който каза, аз отказвам да нося отговорност за това, че детето не носи маска и родителя не го е научил да носи маска, например. Тогава родителя може ли да бъде... Процесът е двустранен. Освен родителя, учителя също трябва да положи някакви усилия, защото през половината ден детето е с учителя, през останалата част от деня е с родителя. Отговорността е на всички нас. Носят ли маски децата? Как се убеждава, докторе? Ще продължа мисълта на колежката. Значи, публикувани са в сайта на Министерството и насоки за поведение в условията на COVID-19 в училищата и училищното образование. Значи, там именно е това е определено като работа с деца и работа с родителите. Отделят се пише 5-10 минути. Пред мен това именно трябва да се преработи. Част на класниш ли? Ако трябва един път седмично, ще се събират децата, тъй като мерките се актуализират постоянно. Децата, те са попивателна. Те, каквото им се каже от родител, от голямо значение, и в училище, те това ще направят. Не може, трябва да се работи с децата и с родителите отделно трябва да се работи по линия на училището ръководство, нали, да събира срещи с родителски срещи. Така, има начини, които просто родителите също трябва да бъдат обучавани като деца. Да. Така, относно маските, искам да кажа, тъй като има много противници на маските, аз също съм на кантар, имам дете на 6-ти клас и така нататък. Значи, наредбата, която е публикувана съвместното указание всъщност на МЗ и на Просветното министерство, казва маска или шлем. Или, не и, а няма задължителна маска в училище. Има или шлем. Детето ви може да бъде с един шлем, който според мен е много по-хигиенично от гледна точка на бактерии, кислородна сатурация и така нататък. Не влизаме в медицинската част. Шлема за мен е нещо много по-хигиенично. Дали предпазва или не, толкова това е друга тема. Но в момента действащото указание или насока, те се делят на две насоки, на задължителни и препоръчителни. Това е към задължителните, казва или шлем. Така че спокойно всеки родител, да ме чуе добре родителите, може да прати детето си с шлем на училище, без никаква маска, която да използва шлем само в коридора, туалетни, по време там на физически такива занятия, където изискват, има риск от заразяване и по-близък контакт, да кажем, когато се редат на столовата да се хранат или кетеринга, не по време на хранене, разбира се, тогава се маха всичко. И така. Да, добре е, че го изяснихме този въпрос, да, защото наистина има доста въпроси, свързани именно с това, с глобите. Знаете, че този дебат се водеше и в обществото. Кога ще бъдем глобявани, дали ще бъдем глобявани. Въпросът винаги е истой. Сега надявам се, че няма да се стигне и до там. Нека да поговорим и за детските градини обаче, защото там наистина също има въпросителни и то не е малко. Сега в детските градини, особено в този сезон, масово боледуват децата и симптомите много наподобяват тези на COVID-19. Как ще се преценява кога детето ще бъде изпратено за тест за COVID-19 или няма да бъде изпратено за тест за COVID-19? Кой го преценява? Личният лекар? Ние сме без тестове. Какво да преценя? Да преценя да убеда родител да даде една трицифрена сума за тестуване. Това ли е моята работа? Се занимавам с финансово и с
да убеждавам някой да вади... Обяснете ни пътя, който трябва да премине родителя. Има симптом, обаждат му се от детската градина, детето ви тук е с температура. Какво да направи? Пак идва при нас, преглеждаме го. И това е риска тук не е за детето. Децата карат леко или почти безсимптомно. Тоест 99% безсимптомно, 1% с температура, кашлица, хрема, болки в гърлото и повръщане, да кажа. Е, не е ли важно да се установи дали е с COVID-19? Е, важно е, разбира се. И това го от един месец, няколко месеца постоянно го говориме, че ние сме на предния фронт с спешна медицинска помощ в работно време. Ние имаме повече случаи при нас минават на COVID, отколкото спешна медицинска. И работим на предния фронт с вързани очи. Тогава, Рези, какво да прави в такъв случай? Пращаме детето там. Вижте, Рези не може да отговаря за абсолютно всичко. Това, което се случва на този етап, което имаме като инструкции, което е в нашите правомощия, е да бъдат инструктирани на всички нива институциите с мерките, които първоначално трябва да бъдат взети. Ако в детско заведение, той в учебно заведение същото, дете или персонал има симптоми по време на учебния процес, не сутринта при приема, детето трябва да бъде изолирано и да бъдат извикани родителите му да го вземат. Детето се изолира в изолатор, който е задължителен като атрибут в детската градина, не само сега, то си е задължително да има такова помещение още при строежа да, на детската градина. Да, но правят ли се тестове задължително на децата и на персонала в такъв случай за COVID-19? Не, задължителни тестове не се правят. Поне на този етап нямаме такива инструкции. На този етап от развитието на епидемичния процес е преценено, че не е необходимо масово изследване. Ще видим как, така поне предполагам, как ще се развият в следващите дни, как ще се развият нещата. Развитието на заболяването сред децата в детските градини и училищата. Особено весната, когато ще се появят и другите така вируси, свързани с грипа. Така е, да. Сега първо предстои да се появят и другите респираторни заболявания. Ние ежедневно общуваме с общопрактикуващите лекари, с персомедицинските специалисти в детските градини. Ще анализираме ситуацията. Пак повтарям, това е процес. Всичко това може то да бъде да се променено. Ситуацията трябва да се анализира ежедневно. Само за малко ви прекъсвам, за да отидем в Русе с един конкретен пример за това как там ще бъдат предпазени най-малките и кой контролира всички мерки, които трябва да се спазват. Теодор Стамбулиев, добро утро. Добро утро. Намираме се в двора на детска градина Радост, една от 19-те на територията на община Русе, където се обучават над 4000 деца. С мен е заместник кмета на община Русе, господин Енчо Енчев, който ще ни разкаже малко повече за мерките, които се предприемат в тази необичайна ситуация. Община Русе е предприела такива мерки, каквито колегите в цялата страна са предприели. Ние стриктно спазваме указанията на Министерството на образованието и на Министерството на здравеопазването, а също така и на нашето русенско РЗИ, за да можем да организираме колкото се може превантивни дейности, за да не се достигне до заболяване. Но основните опорни точки кои са? Основните опорни точки са дезинфекция, измиване на ръцете многократно с топла вода и отстояние. Създали сме добра организация във всички наши детски градини, училища. Имаме кабинети за изолация, определени помещения, където ако евентуално имаме подобен проблем, децата биха могли да изчакат своите родители, за да дойдат да ги вземат от детската градина. Освен тези мерки за изолация, как ще се процедира, ако случайно се открие подобно дете и как по-нататък ще се развият нещата? Ако това нещо се случи, а то неминуемо ще се случи, ние ще трябва да се научим да живеем в подобна ситуация. Незабавно се уведомяват родителите, които имат ангажимент да дойдат да вземат детето, също така личния лекар на детето, и оттам нататък вече се преценява докъде и как. Защото нашите педагогически специалисти и нашите здравни специалисти тук не са в състояние да преценят дали ако детето се е закашляло или се е разкихало, дали това е коронавирус или е просто някакво простудно заболяване. Госпожо Илиева, вие като директор на детска градина Радост, какви са ви наблюденията? Самите родители приемат ли нещата или са недоволни от този начин на действие?
Неминуемо има вълна на недоволство, но по-скоро това идва от тревожността на родителите и от неудобствата, което създава при вземането и носенето на децата. Така, а всъщност преди време един училищен директор беше призовал родителите да следят състоянието на децата си преди да ги пращат. Ние също призоваваме родители, които децата им имат симптоматика грипоподобна, да не ги допускат до детска градина и да ги задържат. Измерва ли се температурата преди влизане на децата? Температурата се мери на новопостъпилите деца всяка сутрин. Добре. Благодаря ви. А по последна информация, няма регистриран случай на коронавирус в Русе за последното денонощие. Общия брой на заразените са 383, като 18 от тях са в болница. Това е от нас, колеги. Благодаря ти, Теодор. Доктор Гайтаневска, последно изречение от вас. Сега в тази ситуация ще може ли да има и смесени групи в детските градини? Практика, която знаем, че съществува по принцип. Не, смесените групи на този етап не са разрешени и не смятам, че скоро ще бъдат разрешени. Не е препоръчително да бъдат смесвани групите. Добре. И последно и от вас, доктор Миндов, много важно. Беше удължен срока за предаването на здравните карти, включително и дистанционно такова. Случва ли се? Да, дистанционно не е предвидено. Все още сме в 19 век. Тая карта, ако може да се покаже, да. Министъра каза, ма трябва да е заповед или нареждане, или някакъв вид документ, ние не може, министър каза. Значи това е картата на картонен носител. Значи това нещо не е нужно родителите да ме чуят. Родителите и здравните специалисти. Срока е 15 октомври за предаването им. Това, в тази карта се отразяват данните от профилактичния преглед. Тоест детето трябва да мине на профилактичен преглед. Родителите трябва да знаят, че срока е 15 октомври, че трябва детето да мине, в него трябва да бъдат направени и отразени всички имунизации към момента и антропометричните данни, т.е. трябва да бъде детето в зеления коридор. Не може да идват по всяко едно време, когато на тях им е удобно, за да дори да е минало и да направени всичките имунизации, за да бъде попълнен този документ, тогава е възможно. Когато трябва да се води детето, призовавам всички да се интересуват от личния си лекар, кога има зелен коридор, т.е. кога се преглеждат само здрави деца. Не следва по всяко време, защото има риск и за децата да се заразят. Добре, но казвате, че все пак лично трябва да стане и след това и предаването. Не може дистанционно вие към училището. Сега ние имаме готовност абсолютно. Значи аз нямаме готовност от Министерството на образованието да приемат документа. Ами добре, може би трябваше да се бъде предвидена и при началото на учебната година такава, за да няма и струпане пред кабинетите и така нататък. Да кажа само за дистанционното обучение, критериите. Последно, моля ви, секунда. Да, само да допълна, тъй като има критерии за минаване от редовна форма или дневна форма, така наречена, към дистанционна. Значи това става с решение не на личния лекар, а на ЛКК или ако има такова заболяване, да кажем онкохематологично, което е на кортикостероиди детето, което действително с занижен имунитет. Лекарът, който е по диспансерното наблюдение. Ако е личният лекар, това е личният лекар. Ако не, трябва да бъде лекуващия лекар по заболяването. Основното това са хронични заболявания, сирозни, така че оттам трябва да се вземе документ. Етапна, казва се, етапна епикриза. Важно уточнение, защото сега е доста родители. Така е разписано в насоките, значи това не е мое... Добре. Благодаря ви още веднъж за този разговор в нашето студио. Ние сега продължаваме с друга тема. Останете с нас. Председателя на Асоциацията на прокурорите у нас, Евгений Иванов, се оказва единствения кандидат за член на Висшия съдебен съвет от квотата на обвинителите. Той ще вземе официално поста след гласуването в събота и така ще вземе окончателно оквантеното място на Даниела Машева, която стана заместник на главния прокурор и напусна ВСС. Евгений Иванов сега е мой гост. Добро утро. Здравейте. Добро утро. Благодаря за поканата. Изборът е от съществено значение в момент, в който прокуратурата на Република България отново трябва да отстоява своята независимост, каза главният прокурор Иван Гешев. Кой посяга на независимостта на прокуратурата? Прокуратурата винаги, когато работи, е изложена на нападки, критики, атаки. Тези, които най-много искат прокуратурата да не е независима, според мен са политиците. Защо? Всяка една политическа власт иска да има удобна съдебна власт, респективно и удобна прокуратура.
Слава Богу, обаче в нашата права и демократична държава това не може да се случи. Защото независимостта на прокуратурата е гарантирана по закон. А у нас тя е гарантирана на най-високото ниво, конституционното. Тогава как се устоява на този политически натиск? С работа. С работа, с взаимно уважение между колегите. Между другото, винаги съм твърдял, че прокурорската професия е благородна, но неблагодарна. Колегите работят и именно когато наистина работят толкова много, а тя прокуратурата последните 6-7 месеца работи на пълни обороти, тогава най-болно ми става за колегите, защото те не го правят за благодарност, но поне да не ги критикуват чак толкова много и то без основание. Добре, но на всяка критика ли и така обвинение в някакво нарушение, вие виждате и посягане към независимостта на вашата работа? Ами когато се чуват гласове за изваждане на прокуратурата от съдебната система, какво трябва да си мислим? Между другото, в фазата на предизборната си кампания аз се постарах и постиг доста колеги в цялата страна. И трябва да ви кажа, че това е въпросът, който най-много ви вълнува и притеснява. Вашето мнение по въпроса какво е? Трябва ли прокуратурата да излезе от съдебната власт? Моето мнение е категорично и никога не може да бъде променено. Прокуратурата трябва да е част от съдебната власт, защото това е най-високата степен на гарантиране на независимостта на прокуратурата и на прокурорите. За мен най-голямото достижение на демокрацията в нашата държава е именно, че прокуратурата е част от съдебната система. И тя трябва да остане там, защото тежко е горко на държава, която няма независима прокуратура. Ние работим в интерес на хората, на обществото, на държавата. Трябва да сме независими. Тогава трябва ли да има и законодателна инициатива прокуратурата? По въпроса за законодателната инициатива, аз съм малко раздвоен. Независимо дали има или няма, прокуратурата и до сега прави предложение за промяна в законодателство, там където установи и констатира с практиката и опита си, че нещо или не е съвсем наред, или е необходимо да бъде усъвършенствано, за да работи системата и колегите да работят по-добре. Между другото, нашата нормативна уредба, с която работим прокурорите, е доста остаряла. Тя има огромна нужда да бъде модернизирана. Така, кое че трябва веднага да се модернизира според вас? Кое ви пречи в момента? И наказателното законодателство е старо. Наказателният кодекс, въпреки многобройните изменения, все пак е създаден през 1968 година. Виждаме с какви темпове се развива света в днешно време. Нещо от преди повече от половин век ми се струва, че е доста старо, но най-големия проблем е наказателно-процесуалния кодекс, който е изключително труден за употреба, да го кажа. Доста е формализиран. В него има изисквания, които ние спазваме, тъй като нашето призвание е да спазваме закона, но те буквално ни затрудняват да си вършим работа качествено и своевременно. Вие ще влезете в Висш съдебен съвет, който също има предложение да бъде по един по-различен начин, ако се приемат промените. На тази инициатива как гледате? Да има отделни такива колеги в Висш съдебни съвети? Първо, дали ще вляза в Висшия съдебен съвет, ще го речат колегите тази събота. Вие сте единствен кандидат. Процедурата достатъчно добре е направена, за да се случи така, да се получава така, че това да не е абсолютна гаранция, че ще бъде избран. Аз лично се надявам да получа подкрепата им, но те ще го решат. Между другото, интересно ли ви сега това състезание, в което се състезавате сам? Няма конкуренция на идеи? Аз нямам никакъв принос в това да съм сам кандидат. И очаквах да бъдат повече кандидатите, за да бъде, да се получи конкуренция на идеи най-малкото. Но дори и да съм сам кандидат, аз си проведох предизборната кампания така, както тя трябва да се направи. Направих всичко възможно да се видя с колкото се може повече колеги от страната и от София, просто защото за мен това е най-малкото уважение към колегите. Аз съм в процедура за избор на член на Висшия съдебен съвет от прокурорската квота. И аз разчитам на доверието на колегите и ако бъда избран, ще направя всичко възможно да бъда представител на прокурорите във Висшия съдебен съвет. А иначе, предвид събитията от последните години, очевидно темата
за единия кандидат е много чувствителна. Няма да давам примери с председател на Европейската комисия, с директора на Международния валутен фонд. Ще сещам се обаче за още един избор, който беше с един единствен кандидат, за ректора на Софийския университет. Малко не му обърнаха внимание много медиите, но се случи в края на миналата година и тогава беше единствен кандидат. И той беше избран и за втори мандат много избран. Много зависи кой, какво, за как и къде кандидатства и за какво отговаря след това. Точно нали? Така. Нека да ги разграничаваме. Студентите са най-чувствителната част на обществото. Ако усещаха, че има някакъв проблем в това, че кандидатът е единствен, те първи щяха да станат и да започнат да протестират. Добре, но така или иначе влизате в ВСС, в този им вариант. Затова пак ви питам, ако има друг вариант за ВСС, как бихте реагирали тогава? Приемливо ли е да бъде разделен? Според мен, и аз го казах още преди да бъде разделен Висшия съдебен съвет на две колегии, не съм чувал прокурор да се притеснява от това, че съдии по някакъв начин влияят върху неговото развитие или то не точно развитие, примерно, че участва в дисциплинарни производства. Във Висшия съдебен съвет, в състава на Висшия съдебен съвет, който беше единен орган, винаги доминиращия брой е бил на колегите съдии. И то такъв брой, че им гарантира да си вземат всяко едно решение, което според тях е правилно. Винаги би са били 15 и повече членове, а решението там се вземаше с 13 гласа. Тогава как гледате на обвиненията постоянно, че прокуратурата е безконтролна, безотчетна? Главният прокурор е недосегаем? Няма такова нещо. Прокуратурата е в фокуса на общественото внимание и на медиите постоянно. Каквото и да направи прокуратурата, веднага получава отзвук в медиите. Между другото, прокуратурата участва в не повече от 20% от работата на съдебната система. И ако човек спазва законите и не върши престъпление или не е станал жертва на престъпление, той никога при живота си няма да се докосне до наказателно производство. Докато другите клонове на правото, облигационно, тържествено, търговско, гражданско, наследствено, те постоянно са... Човек постоянно минава или се включва в тия дейности. И така че аз не мисля, че прокуратурата е пръв в колелото на прогреса. Напротив, ние работим за да защитаваме правата на гражданите. В момента има ли емблематично дело, случай, който прокуратурата трябва да се докаже пред обществото, а и пред Европа? Питам ви в контекста на това, че предстои евродоклад по новия механизъм за върховенството на законата. Очаквате ли критики на Европейската комисия към прокуратурата? Европейската комисия, според мен, от доста години наблюдава процесите, които се случват в България, в частност в съдебната система. Те имат доста, експертите, които изготвят доклада, имат доста ясен поглед върху събитията, които случат и процесите, които текат. Според мен го отразяват обективно в техните доклади. Аз нямам никакви притеснения от доклада. Какъвто и да е, според мен ще бъде положителен, но какъвто и да е, прокуратурата винаги се стреми и реагира мигновено, за да изпълни препоръките, които се дават там. И сега ще стане така. Благодаря ви. Сам казахте, че обществото е силно критично и наблюдава работата ви, така че ние също ще продължим този разговор. Благодаря. Благодаря за това интервю. Добро утро, уважаеми зрители на онези от вас, които сега се присъединявате към нашата компания. А навярно, пък и за немалка част от вас, и днешния понеделник се оказа почивен ден, просто защото сте решили да се вземете отпуск и така да почивате малко повече. 4 дни покрай националния празник 22 септември. Продължава ли тази практика? Кой губи, кой печели от нея? За това ще говорим в следващите минути с Жасмина Сара Иванова, директор на защита на работодателските интереси в Българската стопанска камара. Добро утро, здравейте. Ивани Григорова, икономически експерт в КТ Подкрепа. Здравейте. Добро утро. С кратки отговор, продължава ли тази практика за сливане на празничните дни? Взимане на малък отпуск? Разбира се, темата, освен икономически, финансови и други измерения, има и чисто човешки план. И много хора предпочитат да си вземат отпуск и да обединят няколко дни, почивните дни, събота и неделя, заедно с празничния ден. Разбира се, когато има съгласие между страните, това не представлява проблем.
Тоест, все пак може да се преодолее с един ден, няма никой да загуби, така ли да кажем? Знам, че през годините преподавателите много негодуваха. Те негодуваха, но в крайна сметка, както каза колежката, ако работодателя е разрешил отпуска, очевидно това по никакъв начин не повлиява негативно на работата. Между другото, сега по повод темата, проверих каква е продължителността на работната седмица в България. 2016 спрямо 2019 година. Не случайно го казвам. Знаете, че от 2017 година вече не се сливат празниците, не се отработват в събота. Към 2016 година броя на отработените часове е 40,8 в България. Малко над, почти един час всъщност, над нормалната продължителност на работното време в страната. А към миналата година вече е 40,5. Тоест с 18 минути по-малко. В крайна сметка така се вижда, че премахването на, сливането на почивните дни, всъщност, ако само това е фактора, който влияе, води по-скоро до намаляване на броя на отработените часове. Но тук задължително трябва да подчертаем, че България продължава да бъде лидер в броя на отработените часове в рамките на държавите членки на Европейския съюз, където средното е около 37 на седмица. Проблема е по-скоро дори за употребата, обаче става дума, която не е за отпуск, а е за използване на болничен. Това е тема, която многократно се е обсъждала, но тук аз също ще се върна на въпроса за това, което съществува като уредба до 2017 година. Тогава с сливането на много дни, с отработването в съботите, се създаваше доста неприятна ситуация. От една страна, разбира се, загуби за работодателите, нещо, което е поставено многократно като проблем. След това всеки един, който в тези няколко дни имаше нужда от определени услуги, независимо дали са банкови, дали са дори медицински или други, се срещаше с затруднение. И един друг проблем, че отработването в събота пък водеше до недостатъчно и физическо, и психическо отпочиване на работещите, за да могат те да продължат пък следващата вече пълноценна седмица да работят с пълни сили. Сега е по-добре така. Така че преодоляването на старата уредба със сигурност е към по-добро решение. Ситуацията с COVID-19 промени ли схващането и разбирането изобщо за работната седмица като такава, имайки предвид, че много хора останаха вкъщи да работят, работодателите по друг начин ли вече подхожат с работното време? Ако говорим за дистанционната работа, много работодатели вече са склонни да оставят работниците си да се трудят от вкъщи. А за съжаление, не всички прилагат препоръките на министъра на здравеопазването, когато има възможност да се работи дистанционно. Това е ключово и ще става много по-важно през есента и зимата. Но е факт, че много бързо така, отделни фирми успяха да се пренастроят и да започнат да работят дистанционно. Видяхме как в образованието също се случи при всички условности и при всички проблеми, които наблюдавахме и ще продължаваме да наблюдаваме, за съжаление, като например необезпечеността на учениците с лаптопи или компютри, от които да могат да работят. Видяхме как и сега с разпространението на коронавирус в отделни училища се преминава към дистанционно обучение. Ако тези деца няма от какво да учат, всъщност това ще бъде загуба за тях. Но тук остава и въпроса за контрола на работното време. Както от страна на работодателя към работника, така примерно за спазването на почивки и прочие. Разбира се, това е много важен въпрос, както условията на труд, при които продължават да работят работещите. Другото е действително все по-бързото въвеждане на гъвкавите форми на труд. Всякакъв тип форми, работа от платформа, споделяне на работещи от различни работодатели, когато им е нужно да наемат един човек с определена много добра квалификация или просто който е ценен в дадената област. Всичко това започна да навлиза все по-бързо с идването на COVID. Тоест, колкото и поражения да има, това представляваше и един своеобразен катарзис, при който всички осъзнават
осъзнахме, че малко трябва да разчупим традиционните трудовоправни нагласи. Като казахме COVID, нека да поговорим и за това наистина какво се случва в момента в икономическата и социалната сфера. Чрез мерката 60 на 40 управляващите са си спестили между 200 и 600 милиона лева от бюджета за обезщетения. Миналата седмица го казахте. Как се случи така? Това означава ли положителна оценка за тази мярка? По-скоро не. Както казвате, миналата седмица представих анализ на социално-икономическите мерки в рамките на извънредното положение. Защо се получава това спестяване? Защото алтернативата на мярката 60 на 40 беше правителството да остави всички тези хора да отидат. Според тях те са ги спасили. 172 000 души са спасени благодарение на мярката 60 на 40. Което означава, че алтернативата е тези хора да отидат в бюрото по труда. Ако отидат там, средствата, които щяха да са нужни за изплащане на обезщетенията за безработица, за целия срок на безработицата, са над 780 000 000 лева. За 60 на 40 в варианта в извънредното положение и извънредната епидемична обстановка бяха изразходени 185 милиона лева. Очевидно е, че има спестяване. Очевидно е, че така се възползваха основно фирмите, които можеха да си позволят да доплащат. Тоест, изпуснахме възможността да подпомогнем работници и фирми, които са в по-уязвимо финансово състояние, а дадохме така публични средства на част от фирмите, които можеха да си позволят да плащат. Между другото, понеже споменаваме почивните дни, беше допуснато нещо, за което ние алармирахме още в началото на създаването на дизайна на мярката 60 на 40, а именно, че не бива да се изплащат тези средства за хора, които са в платен отпуск. Защо? Защото платения отпуск е част от задълженията на работодателя. Той трябва да си е предвидил тези средства още в края на миналата или началото на тази година. А по този начин, с покриването на платените отпуски, всъщност правителството даде средства на фирми, които трябваше да се предвидили тези такива разходи в бюджетите си, вместо да използват тези средства за подпомагане на други работници. И по този начин работниците останаха без платен отпуск, той беше изчерпан и всъщност не подкрепихме ни други хора. Между другото, много интересен е анализа на Агенцията по заетостта към юни месец, където се казва, че 35% от хората, които се върнали на работа, са се върнали в старите си фирми. Това означава, че работодателят се е договорил с тях да отидат за кратко в бюрото по труда, да получават едни никакви средства, 180 лева на месец в повечето случаи, и след това да се върнат на старото си работно място. Тези хора можеха да получават 60 на 40. Госпожо Сараеванова, и вашия прочит ли е такъв? Прочита има различни аспекти. Многократно и от Българската стопанска камара сме давали нашите бележки какво да се усъвършенства в постановленията и в тъй наречената мярка 60 на 40. Това, което трябва да се каже общо, е, че тя трябва да бъде продължена. И тук вече има различни аспекти. Първо, трябва да бъдат обхванати възможно най-широк кръг засегнати работодатели, а и оттам засегнати работещи. Засегнати към по-малките фирми ли трябва да бъдат насочени усилията сега? Трябва да бъдат наистина от всички сегменти. Трябва да бъде възможно най-широк кръг. Зато тук въпрос е кой наистина е по-засегнат в момента? Малките работодатели, това, работодателите като цяло или работниците? Това вече води до другият момент за точните критерии, които трябва да бъдат въведени в постановленията. Но има един, според мен, доста по-широк контекст, който не трябва да бъде пренебрегван. В момента ние сме в ситуация на COVID-19. Но в бъдеще това въобще не означава, че няма да има, за съжаление, други пандемии. Напротив, дори от Световната здравна организация предупреждават, че на следваща пандемия дори ще бъде много по-опустошителна, ако, разбира се, не си вземем урок от сегашната и не направим някакви оценки на риска и някакви планове какво ще правим, когато дойде подобна ситуация. Не дай си Боже, има и бедствия от друг характер, не само здравни проблеми. Така че необходимо е да има едни
това важи и за подобни мерки, икономически, по-дългосрочни планове, какво ще се прави в такива ситуации? То сега от октомври ще започна да действат някои от новите договорени. Какво още може? Работят вече новото, така наречено 60 на 40, да. Работи от юли до края на септември месец. Точно така. Но това е нещо съвсем различно. Ще бъд... От сега ще започна да обсъждат други варианти. Новото 60 на 40 трябва да се каже, че работи по-добре, но то е съвсем различно от старото. Там сега, в момента, се плаща за хора, които работят, които допринасят за печалбата на работника. Тогава се плащаше за хора, които не работят. Но ако ми позволите една бележка във връзка с репортажа преди да седнем ние, говорихме за лекаря в Гоце Делчев, който почина. В рамките на този анализ стана ясно, че ние много говорихме за това, че хотелиерство и ресторантьорство сектор е пострадал най-сериозно от затварянето. Достатъчно ли беше подкрепен? Предостатъчно според мен. Твърде много неща бяха дадени и нередно много неща бяха направени. Но акцента ми е другаде. Ако погледнем безработицата по сектори, се вижда, че не в хотелиерство и ресторантьорство е най-големия ръст на безработицата, а в хуманитарно здравеопазване и социална работа. Това е огромен проблем. Но това не е от COVID-19, нали? Това е от COVID-19. Но и преди това беше така. Преди това имахме недостиг на кадри, то е традиционно. Но ако погледнем април 2019, броя на безработните от този сектор е около 390. През април 2020 са над 4500. Ръст от над 14%, 14,5%, което показва само едно. Според мен, без допълнителни анализи, каквито задължително трябва да има. Хората, които са толкова нископлатени, които рискуват живота си в тази ситуация, са по-склонни да напуснат, отколкото да продължават да рискуват живота си. Това трябва да е алармата към правителството, така че да насочи усилия към подобряване на условията на труд, към това да имат достатъчно медикаменти, с които да лекуват болните ни съграждани, към това да бъдат добре заплатени, за да не се опитват да избягат от тези си задължения. И за това, което казвате, малкото заплащане, и в момента отново се завъртя темата за минималната работна заплата. Тук в нашото студио социалния министър каза, че тя до година ще бъде увеличена с 40 лева. Работодатели обаче казаха, че в момент на криза това административно увеличение не трябва да се случва. Вашето мнение? Да, така е. Ние сме заявили нашата позиция. Тук обаче ще се върна малко пак за темата 60 на 40. Може би в едно бъдещо постановление вече следва не да се определят точните срокове, до които ще действа, а до издаване на заповед за извънредна епидемична обстановка или каквато друга квалификация съществува, защото може да има прекъсване, може да има 2 месеца, в които да няма такава извънредна обстановка, след това пак да има. Ние не трябва да започваме отново да минаваме по целия този път, по който минахме със създаването на първата. След това, разбира се, условията на труд също са много важни. Важно е всички да се концентрираме върху спазването и на мерките и да разберем, че това зависи от една страна, разбира се, от работодателя, който следва да информира своите работници и служители за това какви предпазни мерки трябва да взимат, службите по трудова медицина, но и самите работещи също. А за минималната заплата? За минималната, пак казах, ние сме изразили нашата... Все пак се говори за европейска минимална заплата. Отново изразили сме нашето становище, както и за линията на бедност, методиката, по която да се определя линията на бедност. Да, вече се работи по изработване на някакви правила или по-скоро насоки за това какъв да бъде минималния размер на минималната работна заплата. Разбира се, че категорично не подкрепяме предложение за замразяване на минималната работна заплата. Смятаме, че тя трябва да бъде значително по-висока и в този смисъл графика на увеличението трябва да бъде продължен, при което и да е следващо правителство. Смятаме и беше потвърдено от министър Сачева, че правителството няма да си позволи да замрази минималната работна заплата. Но
трябва да се каже нещо друго. Всъщност, огромна част от българските работещи са на минимална работна заплата, част от тях са под минималната работна заплата. Тъй като част от работодателите прилагат механизми, с които да намалят. Пример, ако работникът, изплащането на минималната му работна заплата по договор зависи от изпълнението на нормата, а нормата е определена от работодателя, тогава той не може да получи дори минимална работна заплата. Тоест, ние не само трябва да укрепваме и да продължава увеличаването на минималната работна заплата, но постепенно да затваряме всякакви възможности за отклонението от нея надолу. На финала, моля ви за кратък ваш коментар. Трябва ли да се пипа и данъчната политика? ДДС-то, например, беше намалено за бизнеса, за което стана дума, например, в туристическия бранш и с концепцията, че ще се изсветли. Не е вярно. Включително по време на разговора на представители на хотелиерството и ресторантьорство, те заявиха, първо господин Борисов им каза, знаем, че вие работите на сиво. И те казаха, да, работим на сиво, но с средствата, които ни давате, ще увеличим заплатите. Това показа само едно, че правителството възнагради един сектор, който очевидно лъже правителството. Той е временна мярка. Все пак, временна или не, тя е много компрометираща, защото те изначално казаха, че няма да намалят цените, а би трябвало основната цел на намаляването на ДДС да бъде намалението на цените. Вие знаете, че това ще е кризисна мярка, за да се подпомогне бизнеса. Нека да ги подпомагат с грантове, нека да ги подпомагат с допълнителни средства за работници, не през данъчната система. Данъчната система задължително трябва да бъде реформирана. Трябва да бъде върнат необлагаемия минимум. Диференцирано ДДС за стоки от първа необходимост обаче, за да облекчим пенсионерите, да облекчим социално слабите, а не да облекчим бизнеса. Господи, това не е мярката за COVID-криза. Разбира се, когато говорим и за данъчни реформи, когато говорим и за ясните механизми, които трябва да съществуват за определене на минималната работна заплата, защото това е водещото, прозрачен и ясен механизъм и спазване, разбира се, на международните актове, които уреждат тези въпроси. Трябва да засегнем и още един въпрос. Това е за намаляване на административната тежест за бизнеса. Защото всички тези въпроси са свързани с него. Електронното правителство, когато облагаш някого с данъци, пък трябва да знаеш какви услуги той получава на среща. Така че въпросите са много и всеки един от тях трябва да бъде разглеждан не по-отделно, не на парче, а в своята общност. Ще позволите ли една реплика само? Последно. Да, в корона кризата именно се видя как администрацията не само беше натоварена, а премина до голяма степен в електронно обслужване, но проблемът, който беше посочен и в правителствения анализ, беше, че работодателите всъщност трудно се справят и с базови документи. Така или иначе, чухме многократно предупреждението, че тежки месеци предстоят, дано всички тези бележки, които имат и синдикати, и работодатели, бъдат взети под внимание, така че максимално лесно да преминат всички през тази криза, която е за всички. Да си го пожелаем. Благодаря много за този коментар. Кметове на кметства от цялата страна днес ще протестират заради неизпълнени ангажименти, които според тях са били обещани и заложени като такива в изборния кодекс. Става въпрос за финансова независимост на кметствата от общините, връщане на прага за избор на кметове от 350 на 100 души по постоянен адрес. Те ще протестират в Калофер. С повече подробности сега Станислава Христозова. Добро утро! Добро утро, колеги! Кметове от цялата страна вече започнаха да се събират отново тук в Калофер. Всъщност това е втория национален протест. Преди две години те излязоха на мълчалив протест, за да поставят своите искания за финансова независимост от общините и за възможността пряко да се избират кметовете по населени места с 100 души, а не както е сега по закон с 350 души. Какво обаче ескалира тези дни напрежението отново в местните управници? Тук са председателя на Националното сдружение на кметове на кметства Румен Стоянов, както и членове на управителния съвет. Добро утро, господин Стоянов. Добро утро. Какво ескалира напрежението тези дни? Отново сте тук на площада в Калофер. Вие сама казахте преди малко около две години. Две години чакаме да мине на второ четене, да влезе вече в сила този закон, който ние, както ви споменахте, преди две години искахме, но нищо не се случи. Мина на първо четене, оттам нататък абсолютно никакво. Писахме писма, открити писма, мъчихме да се свържим така и с Народното събрание. Бяхме на една такава среща с госпожа Караянчева,
която в първата минута още каза, че е заета с господин Борисов и ни зарязаха там в Народното събрание, като в ръцете на хора, които просто не знаят за какво става въпрос. И така вече ескалира положението до тук, че ни трябва наново да започнем. Така ни беше подсказано дори от един от хората, които останахме там, не искам да споменавам името умишлено. Затова ние сме твърдо решение. Днес сме на мълчалив. Протестите днес сме малко така в един, виждате, отбор. Това е само управителният съвет на сдружението. Но от тук нататък няма да бъде така. До 15 дена, ако ни чуят и ни започне тези, нали, неща, които ние сме искали, не само за финансовата част, но и за прагът, както ви казахте, ще бъдем на връх шипка, заедно с всички колеги, които са не само членове, които желаят да дойдат при нас и от тук ги приканваме да бъдат, заедно с граждани на съответните населени места, тези, които смятат, че това е смислено. Така че там ще затворим и пътят на проходът на Шипка. Нека да чуем обаче повече за проблемите и именно искате да се върне прага от 350 на 100 души по постоянен адрес, за да може да се избират кметовете. Защо? Разбира се, първо да се представя Стоян Трифонов, кмет на село Змия, община Стара Загора и заместник председател на сдружението. Естествено, че искаме прага да се върне, както беше в миналия мандат на 100 човека, за да имат право всички хора, както е по конституция, да ползват своето право. А в момента не са съвсем точни данни, но над 250 хиляди човека в страната им е ограничено правото да бъдат избирани и да избират, което е погазване на конституционните права. Едно от друго наше искане, което бих искал да поставя в ефир, е това да се спазва закона за общинската собственост. В него много ясно е разписано, че минимум 30% от парите, получени от наем или от продажби в населените места, трябва да се връщат в местото. Това за момента не се спазва, поне в по-голямата част от общините. А имаме много хубави примери в това в страната, които в момента няма смисъл да посочвам. Така че това са част от нещата, които ние искаме и ще ги оставяме до края. Всичко това го правим в името на хората, в името на нашите избиратели, на нашите работодатели, хората, които са ни дали мандат да защитаваме тяхните права. Как се отразява нерешението на тези въпроси, които поставяте вече две години? Бихте ли се представили? Да, добро утро. Казвам се Пламен Петков. Кметски наместник съм на село Кашин, община Плевен. 4 години съм кметски наместник, 4 години съм кмет, сега пак съм кметски наместник. Относно прага на изборния закон, това, което е прието, просто ощетява абсолютно всички кметски наместници. Не давам никакви права по някакъв начин да могат да казват тяхното мнение. Един от тези примери пресни съм аз лично, тъй като онзи ден изпълняващия временно длъжността кмет на община Плевен си позволи с заповед, която трябваше да дойда тук да бъда командирован като член на управителния съвет, да ми каже, че аз съм чиновник в общината и не ме пуска да дойда тук. По този начин се държат абсолютно, може би, всички кметови с кметските наместници, те нямат никакви права. Затова сме тук да сме се събрали и искаме наистина всеки един кмет или всяко едно кметство, което е да има кмет, а не кметски наместник. Така че няма да се откажем и се борим до края за правата на хората и всеки един от хората по селата е потенциален кмет, така че той има също права да бъде избиран или да се избира кой да го ръководи. Така че битката продължава до края. Кметовете казват, че не искат кметски наместници, но така или иначе кметски наместници винаги е имало. Ще настоявате ли те да останат или просто да се върне този праг, който беше от 350 души, да имат право по постоянен адрес в даденото населено място да избират кмет? Продължаваме да твърдим, че прага трябва да бъде 100 души, т.е. населените места с над 100 жители трябва да имат възможност да избират свой кмет. Има много случаи, когато назначени кметски наместници не биват приети от жителите на малкото населено място. Знаете, че тази работа е специфична и за да я върши човек, той трябва да има доверието на хората. Отдавна твърдя, че фокуса трябва да се обърне към малките населени места. Стана ясно и по време на извънредното положение, че всички се прибраха на село, а при нас лъснаха големите инфраструктурни проблеми, които имаме от години. Всъщност, аз съм кмет на Смоленското село Момчиловци и смея да твърдя, че за предишния мандат там има инвестирани 1 500 000 лева в инфраструктура, което си е добро постижение и че това е плод на добрата координация между местна и централна власт. На последното заседание на Министерски съвет отново имаме гласувани 318 000 лева за подпорна стена в Момчиловци и се надявам, че този добър пример, който имаме в нашето село, може да се облече в законова рамка и да стане потенциален и приложим във всяко едно населено място.
Добре, аз много ви благодаря. Уважаеми колеги, това бяха част от мненията на кметовете на малки населени места в България, които чухте. Протестът им е обявен за 9 часа днес тук в Калофер. Ние продължаваме да следим, разбира се, какво ще се случи към вас. Да, благодаря ти. Разбира се, чухме исканията на кметовете. Те имат своите съображения и искания. Друг е въпрос дали този протест в момента може да има и някакъв друг резултат, освен вече приетите правила. Започва новото преброяване на населението. Каква организация е създадена до момента? За това ще говорим в следващите минути с Диана Янчева, заместник-председател на Националния статистически институт. Добро утро, здравейте! Добро утро! Кога ще започне преброяването? Преброяването е следващата година на 22 януари в 0 часа, така наречения критичен момент. Т.е. всички събития, които ще бъдат регистрирани, са към този момент. В момента текат така наречените подготвителни етапи, без които не може. Две години, откакто работим върху самия процес на преброяването, прият беше закон. Колко преброители сега ще са нужни за това преброяване? А и контрольори? Около 23 000 преброители и 6 000 контрольори. Внушителна цифра, вече започна етапа по набирането им. На какви изисквания трябва да отговарят? Разбира се, да бъдат комуникативни хора, да имат средно образование, да не са осъждани. Хубаво е да не бъдат от такива служби, които се свързват по принцип с проверки, с репресии, т.е. да не бъдат от полицията, да не бъдат от данъчните служби, защото хората имат едни нагласи към тези служби, а нашата цел не е тази. Тук може би трябва да кажа, че нас не ни интересува дали жилището, в което вие живеете, е законно, незаконно, има ли акт 16, няма ли акт 16. За нас е важно да установим към определения момент дали живеят хора, колко хора, с каква възрастова структура, защото преброяването е в основата всъщност на много управленски решения, които трябва да бъдат адекватни на това, което е налично към момента като население. Тоест, това е важно уточнение, защото ще има въпроси, свързани с жилището, например. Едно от притесненията беше, че хората просто няма да пуснат анкетьорите, защото се притесняват, че живеят в незаконни жилища, особено що се отнася до ромските квартали. Ние не се интересуваме от това. Пак подчертавам, ние се интересуваме наистина от това колко хора живеят, с каква възрастова структура, при какви условия, за да могат след това политикоправещите институции, община, правителство и така нататък, да вземат съответните мерки, да бъдат подобрени тези условия или пък съответно по някакъв начин да бъдат подобрена инфраструктурата, която ги обслужва, да кажем, водоснабдяване, канализация, електроснабдяване и така нататък. Ще се върнем отново на въпроса за въпросите, защото той е любопитен. Само да изчерпваме темата с преброителите. Какво ще бъде заплащането? Колко време те ще работят реално и на какъв терен? Реално ще работят от 1 февруари до 15 февруари, когато ще се обхождат домовете. От 22 януари до края на месеца, до 1 февруари, ще има електронно преброяване. Така че всеки ще може да се преброи електронно. Може ли да има дублиране, да си се преброил електронно, но и да ти дойдат на адрес? Може. В смисъл такъв дублиране няма да има. Колегите преброители ще минат само за да съберат уникалните кодове, така както беше при предното преброяване, и да преброят евентуално тези, които не са се преброили електронно. А възможно ли да се преброява електронно и други семейства? Тоест, аз мога ли да преброя родителите си, които, да речем, не могат да се справят с електронно попълване? Можете да ги преброите, но при самата регистрация не трябва да използвате един и същи имейл адрес, на който ще получите потвърждението, за да можете да влезете в системата за електронното преброяване. Какво заплащане ще получат преброителите? По-високо, отколкото миналия път, и то доста по-високо. Има голяма заповед, която вече е публикувана и на нашия сайт, и на сайта на преброяването. Имаме специален сайт на преброяването. Различни са разценките за жилище, за сграда, за лице, което е преброено. Отделно имаме разценки за така наречените извадкови изследвания. Това също може би трябва да го кажем.
не, няма да бъдат изчерпателни, т.е. не всички ще отговарят на тези въпросници. Един е за миграционните нагласи на населението, а другия за репродуктивното поведение или свързаното с раждаемостта. Поведение обикновено на младите хора. Затова казвам, че ще е извадково, то няма да обхваща цялото население. Просто направили сме извадката и след това ще самите преброители контролери ще знаят точно кое домакинство да анкетират. Да, това е важно. Нека да го уточним. Сега, може ли някой да откаже да бъде преброен, да отговаря на въпросите? Задължително ли е участието? Съгласно закона е задължително, да. И на всички въпроси ли на всички да въпроси трябва да се отговори. Сега, може би това трябва да бъде подчертано, че в отговорите съществуват не желая да отговоря или не мога да отговоря. Така че при всички положения трябва да се отговори. Вече говорихме за въпросите за домовете, които за някои са доста чувствителни. Но, например, въпросите за етнос и религия. Те от задължителните ли са? И тук въпросът е как контролираме достатъчно коректно ли е отговорено? Всеки сам се самоопределя. Точно така. Това са въпроси, по които специално за етноса, религията и майчиния език са въпроси за самоопределяне. Никой никого не може да каже какъв е. Той самия трябва да почувства какъв е и да каже какъв е. А коректността оставяме на съзнанието на хората. Но задължително отговаряме на тези въпроси. Но задължително отговаряме, да. Просто там ви казах, че има такива отговори. В крайна сметка, според статистическите данни, поне до момента, продължаваме ли да намаляваме като население? Какво очаквате като резултати от това преброяване на базата на предишното такова, например? Това е доста дълъг период. 10 години, на 10 години се правят преброяванията. Да, очакваме, че сме намалели. Да, това, което показва числата от текуща демографска статистика, показва, че около 50-60 хиляди на година се стопяваме. Било по причини миграция, било по причини смърт. Имаме такива тенденции, устойчиви са тези тенденции. Така че не очакваме да имаме някакви изненади в тая посока. Ще бъдем по-малко от 7 милиона. Ние вече сме по-малко от 7 милиона. За нас е важно да видим какво е териториалното разпределение, каква е възрастовата структура, структурата по образование и така нататък. И на финала на нашия разговор всички преброители длъжни ли са да запазят конфиденциалност на цялата информация? Да. Не само по закон за защита на личните данни, ние имаме изключително строги изисквания по опазване на статистическата тайна. Аз определям статистиката като една черна дупка. Влизат индивидуални данни и лични данни, но навън излизат единствено и само агрегирани данни, т.е. които характеризират определена група. Благодаря ви много за този разговор. Ще го приключим с един клип, който вие ни предоставихте и е важен като информационна кампания. Благодаря. Преброяването на населението е най-важното статистическо изследване у нас. Включи се! Да преброим заедно твоите съседи и приятели. Ще получиш знания и опит, допълнителна работа и средства. Националният статистически институт търси близо 30 000 преброители. Трябва да си пълнолетен, да не си осъждан и да имаш средно образование. Кандидатствай в твоята община от 15 септември до 30 октомври. Научи повече на преброяване 2021.bg. Включи се, защото си важен! Преброяването на населението е най-важното статистическо изследване. Световен център за мир ще се открие в страната ни. Какво представлява, каква е целта му и значението му за нашата страна? За това ще говорим в следващите минути с Аюб Кара, председател на Световния център за мир, създаден от администрацията на Доналд Тръмп, и Зорница Танасова, всъщност човека, който отговаря за българския офис. Нали така? Здравейте! Да. Добро утро и добре дошли в нашето студио.
Как по време на пандемия може да се осигури пазар на всички стоки и услуги и нашето място тук в България и околните страни, така че тези стоки и услуги да стигнат до Обединените арабски емирства, например? Първо, искам да благодаря за поканата и за това, че имаме възможност да бъдем днес тук, за да можем да представим нашия център. За мен е огромно удоволствие. Аз много харесвам България. България е изключително важна за мен и изключително важно аз да бъда днес тук в София. Много е важна темата, след като аз искам да установя връзките и да подобря, след като вече успях да подобря връзките между Израел и страните от Близкия изток, от залива с Емиратите. Ние искаме да продължим да разширяваме нашите връзки с други страни, с арабските страни, с други региони, с Судан, с Магреба, с Оман. И за това мисля, че в момента в Близкия изток се случват много сериозни промени и в целия свят. И за това е изключително важно за България, защото това, когато аз бях министър на регионалното развитие, започнах с различни проекти, които дават решения за страните, за да може различни материали от Европа, например, от балканските страни, през Турция, през Израел, да стигнат до Близкия изток, Йордания, Саудитска Арабия и така нататък. Това са проекти, които аз започнах преди няколко години и сега вече ние разширяваме този проект, минаваме в друг мащаб и реших да започнем с различни материали тук в София, в България, за да може да подпомогнем хората. Ние можем наистина да подпомогнем, да приемем, да минем границата с Израел. Това означава едно регионално сътрудничество за България с страните от региона и свързването им с страните от Близкия изток и с Израел, защото ние работим именно в тази посока на икономически мир. И с моите приятели, които са тук в България, те ще бъдат и Деница, разбира се, Деница ще бъдат центъра, ще бъдат адреса за европейските стоки, за европейските услуги, да дойдат тук в този балкански център, който ще бъде разположен в София и да се изпращат стоките, материалите в Израел и за да могат да бъдат след 5 дни в Дубай и да могат да осъществяват износ и внос на свои сложна задача. Големи цели, така ли е, госпожо Атанасова? Да. Така е, отговорността е изключително голяма, но първо искам да благодаря на господин Караче тук в България днес, защото архитекта и пазителя на мира, както е известен в света, днес е дошъл тук, за да определи България за център на център на целия Балкански полуостров за износа на стоки, което определя една изключително важна роля и фокуса върху България ще бъде много голям, защото в условията на пандемия, когато всички производители изнемогват, това ще бъде един огромен принос за нашата страна и не само за нашата страна, и за всички околни страни, Турция, Македония, Сърбия, Гърция, Албания, Косово, за които ние ще бъдем отговорни, защото Световният център за мир е не политическа организация, но аз смятам, че ще свърши много повече, отколкото добрите политики, защото тук става въпрос за свободния стокообмен на стоки. И след като България напусна, т.е. след като беше затворен СИВ и навлезе в голямото западно семейство, аз смятам, че това е огромна крачка, която ще може да подсигури свободния и да наложим нашите стоки не само като временен продукт, но и да направим едни сериозни взаимоотношения с арабския свят, който всички знаем, че е един огромен пазар, който ще подсигури подем на българската икономика. Но как се привличат в момента финансови инструменти, инвестиции и прочее, особено в контекста, пак се връщам на първия въпрос на COVID-19, когато границите бяха затворени дори. Трудно се осъществяваше каквато и да е било търговия в месеците назад.
Така е. Наистина търговията беше много сложна, но когато има едни подсигурени пазари, то тогава производителя има основание да не спре да произвежда. Освен това, господин Кара се надявам да каже и неговата огромна идея, и всъщност той е пред реализирането на тази идея в световен мащаб, да се продължи ЖП линията, която от Турция да поеме стоките към Сирия. Защото ЖП транспорта ще се превърне в един от основните транспорти безопасен, възможен, ако продължи пандемията, както към настоящия момент се очертава. И освен това ще бъде най-евтиния и преодоляван всякакви времеви трудности. Разкажете ни, господин Кара, наистина трябва да обърнем повече внимание и на този вид транспорт, особено, що се отнася до свързаността на Балканите, ни е важна тема принципно. Да. Разбира се, конфликта в Сирия промени целия регион. Защото имаме в момента два екипа, които сътрудничат с Израел. Единият си сътрудничи, другият не, в Ливан, в Сирия. Ние не можехме да преминаваме през техните граници. Що се отнася до Балканите, България, българските стоки не можеха да преминават през Сирия и през Ливан, за да минат и да намерят своя пазар. Така че ние имаме само една посока. В момента това е Турция и с тежкотоварните транспорти, с които те стигат до пристанището и след което стоките продължават към Израел. И с същият вид транспорт те продължават към Йордания. И това не е... Това е дейност, която ние сега ще разработим. Ние имаме около 50 транспорта, които минават през границата, а ние искаме това да се увеличи. Стотици хиляди транспортни да минават от София, да продължават към през Турция и оттам към Близкия изток. Това е изключително, що се отнася до железопътния транспорт, това е изключително изгодно като цена. Защото пести се време това е един много по-изгоден маршрут, отколкото да се минава през Египет и през този маршрут. Така че е изключително важно, когато аз бях много дълго време член на израелското правителство, аз направих всичко възможно, за да подобря сътрудничеството с арабските страни. И аз мисля, че ние бихме могли наистина да спечелим битката, когато използваме икономиката. Икономиката е пътя към подобряване на взаимоотношенията между страните. Защото когато можеш да загубиш, когато имаш икономически интерес, ти имаш интерес да сътрудничиш и това води до една обща стратегия за маркетинга на стоките. И когато ти имаш успех, хората искат да работят и да... Защото икономиката е отговора срещу тероризма, срещу екстремизма. Искам да се възползвам от това, че сте моя гост в момента. Вие всъщност не идвате за първи път в България. Предишният път е след атентата в Сарафово. Сега сме в очакване на осъдителните присъди. Смятате ли, че ще се получи справедливост от членовете на толкова много семейства, които загубиха свои близки? Аз се надявам се, че тероризма няма да продължи по начина. Аз не съм евреин, но аз бях много дълго време в израелското правителство. Аз работех в израелското правителство и аз наистина смятам, че няма по-добро място от Израел. Израел е най-добрата държава в момента, що се отнася до демокрацията. И ние се борим на различни фронтове срещу тероризма. Това, което се случи в Бургас, днес, утре, не зная кога ще бъде взето решението в съда, но ние
Имаме наистина сериозно основание да очакваме присъда за тези двама души, които извършиха този атентат, за да може да има справедливост за хората, които загубиха живота си. Ако те попаднат в затвора, за тях ще бъде като почивка за тях. Един вид тероризма трябва да има много сериозни мерки срещу тероризма. Трябва да има план. Трябва да има план, за да бъде спрям тероризма на границите. Питах и за справедливостта. Така или иначе сме в очакване на осъдителните присъди. На финала на нашия разговор и от двама ви кратък отговор, моля. Как в момента се спазва мира и как може да опази мира в тази ситуация, в която се намираме? Можем да опазим мира само с добри икономически отношения. И аз се радвам, че България ще се превърне в фокус, икономически фокус, и че България най-накрая ще получи своето призвание и своето място, ще получи своето дълго очаквано място като логистичен център на Балканския полуостров. Благодаря. Ние ще отворим центъра днес. Економическия център за мир, заедно с Зорница, която ще бъде на предната линия. Тя ще го ръководи и ще подпомогне. Това ще подпомогне бизнеса, това ще подпомогне директно развитието на целия регион, за да може. Това е нещо, което се случва в момента. Започваме малко и ставаме все по-големи. Много ви благодаря. За мен беше удоволствие да проведем този разговор, успех на инициативата и надяваме се, че тя наистина ще последва своите цели и ще ги изпълни. След дълги години очакване, ремонтът и обновяването на една от светините на Русе, пантеонът на възрожденците, е към своя край. Куполът на националния храм Костница вече е с нова позлата. Реконструкцията започна в средата на миналата година. Какво още предстои обаче, ще разберем сега от Теодор Стамбулиев. Добро утро отново! Добро утро! Да, така е. Пантеонът на възрожденците не е бил ремонтиран повече от 40 години. Всъщност 2000-та година е имало частичен ремонт, за да се закърпят няколко теча. Но сега той вече е почти напълно обновен и след няколко седмици се очаква да бъде отворен. С мен е заместник-кмета на община Русе госпожа Магдалина Илиева и директора на историческия музей професор Николай Ненов. Госпожо Илиева, какви дейности бяха извършени и получи ли се ремонта? Ремонта се получи много добре. Дейностите, които бяха извършени, всъщност беше основен ремонт и хидроизолиране и топлоизолиране на всички външни повърхности на пантеона. Беше направена окачена фасада с гранитни плочи. Виждате колко добре изглежда. Както и екстериорно, интериорно осветление. Беше излята нова плоча на стълбата, която също беше изолирана. Виждаме и разкошния купол, който от дълги години не е блестял така. Каква е технологията? Как е направено това? Това злато ли е всъщност? Това наистина е злато и то 23 каратово, което е доставено от Германия на много тънки лищета, една десетохилядна от милиметъра е дебелината на всяко листо. Технологията изисква преди това грундиране и лакиране, почистване на купола, след което много бавно при специални атмосферни условия се поставят и се залепват лищетата едно по едно. Те са буквално с размери приблизително 10 на 10. Всичко е много трудоемко, по 5-6 квадрата на ден са изпълнявани, като не трябва да има висока влажност, не трябва да има висока температура, вятър и така нататък. Това беше и за мен нова технология, с която не бях запозната. Така, професор Ненов, всъщност вие казахте, че предстои скоро да бъде отворен, но какво друго ще видят, освен познатата обстановка, средата, костниците на революционерите? Какво ще поставите като нещо ново? За нас най-големият проблем, разбира се, е била хидроизолацията в тези години. И сега, когато няма да има никакви течове,
така както изглежда пантеонът, няма да изненада сякаш мнозина. Той изглежда така, както е бил открит. Но в същото време, освен на традиционната експозиция, която разказва за появата на идеята за пантеон на българите, защото знаем, тук са костите на бащите на българската нация, предвиждаме в рамките на проекта, защото тук се реализира един трансграничен проект, да има 360 градусова мултимедия вътре в подкупълното пространство. Една специална прожекция, която ще бъде оня търсен уау ефект в музеите. Прожекция, която всъщност ще разказва, наобщо казано, историята на българското възраждане. Така или иначе, имаме героите и ще ги пуснем в действие. Благодаря ви. Както казахме, очаква се този музей, този пантеон да бъде открит в началото на октомври. Това е от нас, колеги. Благодаря ти, Теодор. А сега се прехвърляме при съседите ни по студио, при Мария и Стефан, за да видим какво ще се случи в ефира на БНТ в следващите 2 часа в 100% будни. Добро утро! Здравей, съседке! Добро утро! Добро утро, комшийке! Ние ще продължим темата с антрополога Светослав Стамов, който е проектен консултант на Harvard Medical School по популационна генетика. Сега може да звучи наистина така малко неразбираемо, но за първи път тук в национален ефир и пред 100% будни с него ще си говорим какъв е генетичният код на българите и кой е най-големият разбит мит до момента. Един огромен екип от учени се е събрал да изследва наистина генетичният код въобще на европеидната раса, както се казва. Ще научим последните новости към това изследване. Разбира се, още много други интересни теми, като например телефонна зависимост, спектакъл в две действия, на сцена сълза и смях и предсказанията. Какво казва науката за надникването в бъдещето? Загадката на квазарите ще обсъждаме също тук, най-мощните обекти в Вселената и защо не можем да спрем да се тъпчем с храна. Мария ще си поговори с Рут Колева, но хайде да не издаваме всичко, останете с нас. Не издавайте всичко, благодаря ви. Уважаеми зрители, напомням ви, че утре е почивен ден и за това ще сме от 7 и ще се събудим заедно. Очакваме в ефира на БНТ. Хубав ден!